13. Орликовиц. Отчаяна и объркана, Орли се скиташе из обгорените останки на колонията Корибус. Беше съвсем сама сред нашепващия вятър, който излезе веднага, щом се спусна тъмнината. Вятърът се плъзгаше по край стените на тясната клисура, пораждаше страховити звуци, носеше миризмата на дим и изгоряла плът, а заедно с това стонове, които звучаха като писъци на духове. Орли бе напълно и безнадеждно сама, единственият оцелял на цялата планета. Всички, които познаваше, бяха мъртви, събратята и колонисти, децата на нейната възраст, дори баща й. Доскоро средище на мечти и възможности, сега колонията бе димящо пепелище, разтопени отломки, около място, което трябваше да олицетворява надеждата за по-добър живот. Дори древните кликийски руини бяха напълно унищожени. Орли нямаше къде да отиде. На всичко отгоре непрестанно я измъчваха картини от това, което бе преживяла. Сутринта беше излязла да изследва няколко пещери в една изолирана клисура в другия край на каньона. От една височина бе спряла да се полюбува на човешкото селище, построено на този безлюден свят, част от новата транспортална инициатива за разселване на ханзата. А после без предупреждение смъртоносните кораби на земните въоръжени сили се спуснаха от небето и използваха най-мощните оръжия на ханзата, за да разрушат постройките и да избият колонистите. И когато се приземиха, за да огледат нанесените щети, отвътре излязоха черни кликийски роботи, придружени от бойни компита. Безжалостните роботи претърсиха методично района, издириха неколцината оцелели, повечето от тях ранени, и ги избиха един по един. Твърде далече, за да може да помогне, изплашена за живота си, Орли можеше само да гледа безпомощно. Част от нея жадуваше да слезе долу и да се бие с нападателите, или поне да им закрещи, но тя бе достатъчно разумна и си даваше сметка, че това ще е чисто самоубийство. Остана горе, в планината, сгушена и трепереща, докато злите машини не се натовариха на корабите на ЗВС и не отлетяха. И сега тя беше съвсем сама. Дали наистина беше сама? Знаеше, че планетата е съвсем безлюдна, с изключение на малката колония. Групата им бе първата, пристигнала през транспорталната врата и установила се на Корибус. Макар че още не беше проверила, Орли предполагаше, че роботите са унищожили и портала и с това бяха блокирали всички възможни връзки с останалата част на човешката цивилизация. Никой нямаше да дойде, за да я спаси. Никой отвън нямаше как да узнае за атаката. През първата нощ откри стърчащия ъгъл на фиброзна циментова стена, издигната преди хилядолетия от насекомоподобната кликийска раса. Макар и почерняла и разронена, тя представляваше поне някакво убежище и Орли се сгуши вътре. Почти през цялата нощ трепери неудържимо. Страхът изопваше до краен предел нервите и не й позволяваше да заспи. Често чуваше ужасни пукащи звуци, шум от догарящи пожарища и рушащи се постройки. Нищо живо не помръдваше в околността. Плака дълго, макар да знаеше, че няма кой да я чуе, и накрая съвсем пресипна и изгуби глас. Не беше прекалено емоционална личност, но ужасно и липсваше баща й, и приятелите й също. Янковиц умееше да измисля решение на всички проблеми, макар че понякога самият той създаваше проблеми. Мнозина го харесваха, но малко от тях разчитаха на него. Ако сега беше тук и я прегърнеше, тя със сигурност щеше да заспи. И той щеше да знае какво трябва да се направи. Тази мисъл я накара да въздъхне и устните й се разтвориха в измъчена усмивка. Всъщност, кой знае, може би Ян също като нея щеше да се чувства отчаян и изоставен. Но това сега нямаше никакво значение. Орли искаше да е до нея, нищо повече. Ако желанията бяха коне, момиче, често казваше баща й, цитираше една стара поговорка, всички щяхме да ги яздим. В най-тъмната част на нощта, все още съвсем будна, Орли чу шум, който наподобяваше шепнещи гласове, идещи от руините на отдавна изоставения кликийски град. Скочи, изтича навън и се препъна в някакви камъни. Ехей! Опита да извика, но вместо това излезе само хрип. От прекалено много плач и погълнат дим гласът и бе съвсем прегракнал опита отново и този път беше малко по-добре. Кой е? Обадете се! Затича отново, този път внимаваше за препятствия, право към руините. Изпод краката й хвърчаха камъчета. Внезапно я обзе съмнение. Ами ако не бе чула гласа на друг оцелял? Ако някой от зловещите роботи бяха останали тук?
Смъртоносните машини бяха ефикасни убийци, бяха и го демонстрирали съвсем недвусмислено. Някой от тях можеше да се спотайва наблизо, в случай че се появят оцелели като орли. И щеше да я убие. Сърцето й запърха изплашено. Тя спря съвсем неподвижно в мрака, чакаше и чакаше, изплашена дори да си поеме дъх, да издаде какъвто и да било звук. Защо бе извикала? Глупаво момиче. Трябваше да е по-предпазлива. Ако продължаваше да се държи така, със сигурност нямаше да оцелее дълго. Опита се да преглътне, но имаше чувството, че някой е натъпкал в гърлото и парцал. Преброи на ум до 100, ала от към руините не долетя никакъв звук. И после, когато почти се бе отказала, се чу нещо като стържене. Реши, че някоя постройка се досрутва. Нищо не се показа от мрака, във всеки случай нямаше и следа от бързите и безпощадни бойни компита. Ако нещо въобще можеше да помръдва през нощта, навярно бяха някакви дребни гризачи. А може би гладни хищници? Върна се в скривалището си, взе един доста тежичък камък и реши, че ще свърши работа за защита. После втренчи очи в мрака и зачака да изгрее слънцето. На сутринта очите й бяха зачервени, а цялото тяло я болеше. Тя се надигна схванато и тръгна към останките на разрушената колония. Първо се приближи към мястото, където се бе издигала ретранслационната кула и където бе работил баща й. Често бе седяла до него, докато той чакаше да получи съобщения, следеше движението на корабите на Ханзата, проверяваше списъците с налични припаси и съставяше списъци с най-важните товари. Мъчеше се да поддържа пламъчето на тлеещата в душата и надежда, макар че след огромните разрушителни експлозии надежда нямаше. Точно както предполагаше, предавателят на баща й бе напълно унищожен. Имаше съвсем малко останки, главно метални късове и полимерни парчета. Добре поне, че не откри никакви следи от баща си, ако въобще бе седял тук по време на атаката. Температурата на оръжейните импулси бе превърнала почвата в стъкло. Напомняше и малко за захарната глазура върху любимия и крем карамел. Изкатери се на една димяща купчина и стигна до стената, зад която трябваше да се намира кликийският портал. Както и предполагаше, чуждоземната машина бе превърната в отломки. Съвсем преднамерено. Никога нямаше да успее да се измъкне от Корибус. Всеки път, когато се натъкнеше на някое разочарование, губеше частица от надеждата си. Накрая се приближи към постройката, където се бяха настанили двамата с баща й. Опустошението на колонията бе толкова пълно, че можеше да определи мястото само по някои ориентири, по останките от основите или като проследи затрупаните пътища. На самото място имаше опушено скеле и натрошени тухли. Откри сред останките парцаливи дрехи, две тенджери, по милостта на съдбата, 6 пакета храна. Разкъса един лакомо за лапа ароматните протеини. Не си бе давала сметка колко е гладна. До една паднала стена намери два плика с консервирани гъби, от онези, които с баща й бяха отглеждали на дремен. Още един от многобройните планове на Янковиц за бързо забогатяване. Гъбите растяха неудържимо, но понеже никой от колонистите не пожела да ги яде, имаха вкус на гума, Ян и Орли бяха принудени да изоставят фермата и да сграбчат спасителното въже на Ханзата за колонизиране на други планети. От първо онзи студен, влажен и потискащ свят никак не й хареса. Но това поне бе възможност за баща й да разгърне способностите си. Орли притисна пликовете към себе си и усети как гъбите вътре се смачкват. Стомахът й се разбунтува и тя стисна зъби и запреглъща, дишаше през носа, за да прогони внезапно изникналото гадене. Точно сега, когато хранителните й запаси бяха така ограничени, повръщането беше излишен лукс. Трябваше да задържи на всяка цена храната в стомаха си, ако искаше да оцелее. А бе твърдо решена да оцелее. Прибра пликовете за по-късно, надигна се и се огледа. Не се беше сещала за дребничкия козинест гризар, миниатюрното космато същество, което държеше за домашен любимец, докато не откри разбитата клетка под една рухнала града. Това вече беше прекалено. Орли отново си позволи няколко безкрайни минути на неутешими ридания, не само за гризарчето, но и за баща си, за всички колонисти, за цялото опустошено селище. Постепенно прибави към тях изгубения дом, самотата и предстоящите трудности. Изведнъж хлипанията й секнаха. Нямаше кой да чуе мъката й, нито да се погрижи за нея. Така че тя реши да прерови останките за всички предмети, които биха могли да са й от полза. Започна от разрушената им къща.
Докато ровеше там, неочаквано се натъкна на музикалния си синтезатор. Колкото и да бе странно, инструментът все още работеше и в акумулатора имаше достатъчно заряд за една, дори за две седмици. Почти през целия следващ ден преравя методично къща след къща, събираше всякакви неща, комплект за оказване на първа помощ, малка купа, още хранителни пакети, късове метализиран плат, жици, човек не знае кое от тези неща може да му потрябва. При вечер успя да пусне една от автоматичните водни помпи и жадно загълта първите струйки вода. Зачуди се дали да не се върне сред хълмовете, където се бе крила от роботите убийци, но те бяха твърде далече, а тя не искаше да е изолирана, макар че почти не се надяваше някой да й се притече на помощ. Направи си бивак близо до разрушената им къща и остана там да чака, ден след ден. Вечер обикновено включваше синтезатора и изтръгваше от клавишите му тъжни тонове, които се издигаха към небето като печалните крясъци на самотна птица. По-малко от седмица, след като Орли престана да отброява времето, първите няколко дена все още и се губеха в мъгла, откъм тревистите равнини изникна фигура. В сумръка наподобяващият плашило силует крачеше из високите треви без никакви опасения от съществата, които обитаваха планетата. Спря и вдигна ръка, сякаш за да засенчи очи, но изглежда, не я видя. Приближи се. Стискаше дълга тояга, приличаше на жезъл на магьосник. Орли се притаи сред руините, уверена, че човекът е убиец, свързан по някакъв начин с роботите. Но от друга страна, ако се съдеше по походката и силуета му, непознатият несъмнено беше човек. Още един корабокрушенец на тази планета, превърната в гробница. Или роботите убийци разполагаха с помощници хора. Тя потрепери и се сниши зад стената, твърдо уверена, че никой, освен нея, не е оцелял след атаката. А може би човекът бе забелязал светлината от огъня и бе чул музиката или я бе видял. И сега идваше да я убие, както бяха направили с всички останали. От друга страна, изглеждаше стар. Въпреки това тя стисна дългото желязо, което бе използвала при разравянето на останките. Беше достатъчно тежко и придаваше увереност. И като се мъчеше да изглежда заплашително, доколкото това бе възможно за изплашено и отчаяно 14-годишно момиче, излезе от скривалището си и тръгна право срещу непознатия. И тогава го позна, бе старият отшелник Хъв Стайнман, който се бе сприятелил с нея и баща и на Рейндик Ко, преди групата колонисти да бъде прехвърлена тук. Още щом пристигнаха в новата колония, той се бе отправил към пустоща, не искаше да се смесва с тълпата. Разбира се, навярно бе оцелял в своя далечен бивак сред прерията. Още преди да помисли какво прави, Орли започна да вика и да маха и се втурна към отшелника. Гласът ти приличаше на птичи крясък. Господин Стайнман! Господин Стайнман! Той спря, изумен от изгледа на разрушеното селище и изплашен от призрака, който се носеше към него. Опря тоягата в земята и зачака Орли да се приближи към него. Тя се хвърли в обятията му с такава сила, че едва не го събори на земята. Видях дими големи кораби, каза той и я побутна да стои на ръка разстояние. Какво стана, дете? Оглеждах пещерите горе в клисурата, когато дойдоха корабите на земните въоръжени сили. И разрушиха цялата колония, сградите, хората. Земните въоръжени сили. Да не си се побъркала? Кацнаха и отвътре излязоха компита и кликиски роботи. Убиха всички. Гласът ти затрепери. Всички. Нищо не остана. Стайнман оглеждаше входа на каньона, в който някога бе имало цветуща кликиска метрополия, а доста по-късно бе създадена новата колония на Ханзата. Май трябва да останеш с мен, хлапе. Не обичам компанията, но с теб ще се разберем. Пък и виждам, че имаш нужда от помощ. Орли нямаше какво да възрази. Взеха припасите, които бе събрала в руините, и се отправиха към равнините на Корибус. 14. Кралица е стара. След речите и тържественото изпращане кралят и кралицата помахаха на тълпата и се качиха на дипломатическия кораб на Ханзата, готов да се отправи към Илдира. Председателят Венцеслас, който бе стъпил на борда още преди началото на изпращането, се беше заключил в каютата си и работеше, пренебрегнал представлението отвън. Никога не бе проявявал интерес към привилегията да е в светлината на прожекторите, предпочиташе да действа зад кулисите. Питър отведе Естара в техните покои.
Надяваше се да избегне срещата с председателя, макар че очевидно Базил също не искаше да бъде обезпокояван от кралската двойка. Без да иска ничие разрешение, Естара бе взела една от фиданките от оранжерията на двореца на шепота. Питър се бе съгласил да й помогне да я внесат незабелязано на борда на дипломатическия кораб и да я скрият в нейната каюта. Донесох я от Терок, когато пристигнах да се омъжа за теб. Тя погали покритото с златисти люспи стебълце. Тъй като ни предстои да се срещнем с мага император, смятам, че ще е чудесен подарък за него. Нещо против? Базил няма да е доволен, че губи една от фиданките. Натон е придворен зелен жрец и ми каза, че подобен акт няма да попречи на изпълнението на неговите задължения, отвърна тя, опитваше се да си внуши, че е права. Освен това Сарейн съвсем скоро ще се върне от Терок и може да донесе още фиданки. Докато корабът се издигаше, ескортиран от няколко манти от стария модел, Естара скри саксията с фиданката на сигурно място. И двамата с Питър бяха притеснени, че трябва да делят общи помещения с председателя, тъй като добре знаеха на какво е способен. Базил никога не бе отричал, че се е опитвал да ги убие, и противоречията между него и краля си оставаха нерешени. Естара ужасно се боеше, че Базил може да узнае новата им тайна. Чака ни дълго пътуване до Юдира, въздъхна тя. Съвсем наскоро бе открила, че е бременна, и това бе причина двамата едновременно и да се радват, и да се страхуват. Макар бременността и да бе неочаквана, тя със сигурност искаше детето, Питър също. Базил строго им бе наредил да се пазят, но нито един метод не бе достатъчно сигурен и такива неща се случваха. Вината не беше тяхна. Само дето председателят едва ли щеше да остане възторжен от новината. С нарастването на напрежението заради войната с хидрогите, непокорните колонии на Ханзата и метежните скитнически кланове Базил ставаше все по-невъздържан и нерационален. Никой не би могъл да предскаже как ще реагира на новината, че кралят и кралицата се готвят да си имат свой чистокръвен наследник, особено такъв, какъвто той не е планирал. Той ще узнае рано или късно, но нека поне за сега го запазим в тайна, шепнеше и Питър, притиснат до нея. Доколкото можем. Инак не знаем какво ще направи. Но едва ли ще е нещо, което да е в наша полза. Тайни. Тя ги ненавиждаше. Бе израсла сред миролюбивите световни гори на Терок. Имаше сплотено семейство и множество приятели сред зелените жреци. Никога не се бе учила да пази тайни. Но сега живота ти, нещо повече, животът на нейното дете, зависеше от опазването на тайната. Питър бе забелязал неуловимите промени в поведението й, в апетита, във външния й вид. Все по-често и се ходеше до туалетната, имаше пристъпи на гадене. А в тясната среда на кораба подобни признаци можеха да се окажат издайнически за председателя Венцеслас. Базил не изпускаше нищо от погледа си. Но полетът напредваше, а Базил бе все така погълнат от заниманията си, от безбройните документи и непрестанните доклади, които преглеждаше на екрана. Изглежда, точно сега не му беше до проблемите и тайните на кралската двойка. Питър изненада кралицата, когато неочаквано наруши принципите си и отиде да покани Базил да им прави компания на вечеря. Предизвикваш съдбата, укори го тя с тревожен шепот. Не бива да го откъсваме от заниманията му. Но както и предполагаше Питър, председателят отказа поканата и кралят я дари с самодоволна усмивка. Ако не го бях поканил, отвърна и също шепнешком, можеше сам да се появи, неочаквано. Забелязал съм, че да го поканиш да се видите е най-сигурният начин да се отървеш от него. Имате странно приятелство. Ако може да се нарече приятелство. На втория ден от полета, докато се разхождаха по главния коридор на кораба, те неочаквано срещнаха председателя, той тъкмо излизаше от каютата си. Естара се почувства като дете, което, без да иска, е обезпокоило баща си, докато се занимава с важни дела. Питър възнагради председателя с най-сияйната си усмивка. Базил, тъкмо се питах защо от известно време не съм чел никакви доклади. Има ли нещо ново за бойните компита? Нали каза, че ще провериш дали кликиската програма не съдържа скрити опасности. Базил се намръщи и понечи да се върне в каютата си. Въпросът все още се проверява, но за сега няма никакви причини за безпокойство. Питър многозначително кимна. Учил си ме да използвам подобни готови формулировки, когато не бива да издавам информация. Базил присви сивите си очи. Е, значи си запомнил поне един урок.
Постарай се да вникнеш и в останалите. И влезе в каютата си. Е, стара се окрокори. Трябваше ли да го предизвикваш? Не бива да забравя, че зная за неговата игра. Питър обгърна талията и с ръка. Колкото и да ненавиждам Базил, бойните компита не ми дават покой. Усещам, че и той като мен се тревожи, но тъй като земните въоръжени сили не могат да се справят без тях, Базил не иска да се разчуе, че програмата им може да е сбъркана. Въоръжените сили не могат да си позволят да ги изгубят. Но не се заблуждавай, той не е глупав. Въпреки всичките му уверения се съмнявам, че е пренебрегнал заплахата. Просто не иска да ти каже какво прави. Защото това ще потвърди подозренията ми. Никога няма да го признае. Ох, продължава да проучва въпроса, но напоследък доста време му отнема принц Даниел. Двамата прекосиха наблюдателната площадка и спряха пред екрана, на който се виждаха 7 слънца на Юдира. Пилотът бе засякал необичайно висока активност в едно от 7 слънца, компонент от дорисовата тройна звезда, и това го бе накарало да промени маршрута за навлизане в системата. Двамата се отпуснаха в меките кресла и загледаха сияещите звезди. Заобиколена от безкрайната пустош на космоса, далече от Земята и Терок, Естара се чувстваше самотна и беззащитна. Стисна ръката на Питър, за да намери успокоение и увереност, макар че и той бе подложен на същите тревоги като нея. Опита се да се успокои с мисълта, че скоро ще пристигнат в митичния град Миджистра, в една древна чуждоземна империя, успяла да запази стабилност над 10 000 години. Надяваше се, че сред юдирийците, като гости на самия мак император, двамата ще забравят поне за известно време проблемите си. 15. Адар Заннехе, на борда на флагмана Заннехе, стискаше перлата, оглушен от писъците на умиращите безпомощни бойци. Завладян от неописуемо отчаяние, едва успяваше да си поеме дъх. Ала беше наложително да произнесе поне няколко думи. Друг избор нямаше. Торха, аз ще... Ще унищожа твоя кораб. Ще наредя на останалите кораби да открият огън по теб. Торха се изсмя презрително. Да не мислиш, че ще повярвам на толкова абсурдна заплаха? Че ти и твоят екипаж ще избиете невинни хора на този кораб само за да примахнете мен и още 7 бунтовници? Този кораб е пълен с войници на Слънчевия флот. Не го забравяй. Юдирийците не стрелят по юдирийци. Той се изсмя отново. Нямаш куража, нито силата. И сякаш за да подчертая думите си, нареди да изстрелят още един залп срещу вече умиращия кораб. Ненужният дъжд експлозиви доразкъса останките и ги превърна в димящи парчета, носещи се по безразборни траектории, задвижвани единствено от собствената си инерция. Чрез тизма пред смъртните мъки на последните членове на ударения кораб се забиваха в гърба на Заннехе като нагорещени ножове. От уредбата се носеха изплашени викове, никой от войниците и офицерите на останалите кораби не можеше да възприеме това, което ставаше. Болката ти навярно е непоносима, Адаре, рече Русаха с подигравателна състрадателност. После, докато секундите се нижеха една след друга, нареди да бъде определена нова група за екзекуция. Призовавам те отново, предай ми корабите си и сложи край на страданието си. Заннехе не отговори и губернаторът въздъхна тъжно. Остават ти 2 минути. Да кажа ли на Торха да унищожи още един кораб? Или предпочиташ кървавите екзекуции? Хиляди жертви? Или само една? Той направи кратка пауза. А може би нито една. Избирай. Заннехе нададе болезнен вик. Съвсем наскоро, на Хрелоро, бе понесъл смъртта на мнозина, но те бяха жертви на хидрогите. А този път убийците бяха юдирийци. Самата идея за това му се струваше недопустима след 10 000 години юдирийска история. Адаре, моля те, спри това! Извика един от офицерите на мостика. Побърканият губернатор се обади подигравателно. Изминаха още 3 минути. И преди Заннехе да успее да вдигне глава към екрана, компаньонките заклаха поредния заложник и топлата му кръв оплиска невидимата духовна мрежа. В главата на Заннехе отекнаха нови писъци, превръщаха се в ужасяваща симфония. Той едва успяваше да запази душевно равновесие, беше му невъзможно да вземе решение. Твърде много неща се случваха прекалено бързо. Имаше чувството, че се задушава. Но той беше адарът на Слънчевия флот. Не биваше да позволи цяла манипула да попадне в ръцете на умопобъркан губернатор-метежник. Не биваше. Торха предаде от мостика на пленения боен лайнер.
Император Русах, оръжейните ми системи са заредени и готови за действие. Да се прицеляли в друг лайнер. Дори с 45 кораба все още ще представляваме значителна сила. Всъщност, можем спокойно да останем и с 40, ако Адарът продължи да упорства. Торх, ако е необходимо, можеш да унищожиш още един кораб, отвърна Русах от хангара. Какво ще кажеш, Адаре? В ръцете ти е животът на хиляди, дали Торха да ги избие, или ти ще решиш да стреляш по нас? Заннехе се наведе към микрофона. Всички лайнери да се отдалечат от бойния лайнер на Торха. Пригответе се да избегнете огъня. Екраните на максимална мощност. Торха се изсмя. Няма да помогне, братко. Не знаеш по кой от тях ще стрелям, а тези подсилени оръжия са конструирани да пробиват корпусите на хидрогите, със сигурност ще се справят с вашите щитове. В коридора, пред вратите на хангара, техниците продължаваха да работят с удесеторени усилия. Заннехе поиска текуща информация. Поне още 40 минути, Адаре. Гърлото му се сви. За 40 минути Русах можеше да избие още дозина невинни жертви или да заповяда да взривят още няколко бойни кораба, освен ако Заннехе не наредеше да разрушат кораба на Торха и да пожертва няколкото хиляди души на борда. Други пък щяха да бъдат простреляни при превземането на хангара. Значи пак кръвопролития? Това просто беше неприемливо. Но дали капитулацията можеше да му спечели нужното време? Не беше сигурен. Доведете следващата жертва. Торха, избери нова цел, обади се с въздишка губернаторът Русаха. Още невинни жертви на съвестта ти, Адаре. Представи си как ще бъдеш запомнен в сагата за седемте слънца. Спри. Извика Заннехе. Ако се предам. Ако се предам сега, даваш ли дума да не избиваш повече членове на екипажа? Ще наредиш ли на Торха да не стреля по корабите? Никога не съм искал да ги убивам, Адаре, отвърна Русаха с глас на най-миролюбивото и разумно същество. Такава безсмислена загуба. Но настоявам да получа слънчевия флот за свои цели. Бях принуден да предприема тези драстични мерки само защото ти отказа да ми съдействаш. Заннехе бе задържал разбунтувалия се губернатор повече от определените 3 минути и Русаха го забеляза и се обърна към компаньонките. Убийте още един. Но този път се постарайте да боли. Може би ще е последният. Нашият Адар трябва да се научи да взема решения бързо. Кристалните ножове се вдигнаха. Една от компаньонките изви главата на жертвата назад, за да оголи шията. Предавам се. Извика Заннехе. Ако се закълнеш да не убиваш повече заложници, се предавам. За сега. Компаньонките застинаха и погледнаха към Русаха в очакване да получат нови инструкции. Изглеждаха разочаровани. Обезумелият губернатор вдигна поглед към камерата и погледна Адара право в очите. Капитулацията ти трябва да е безусловна. Нареди на капитаните да предадат корабите си на Хирилка. Ти си техен Адар и те ще ти се подчинят. Не може да е безусловна, упорстваше Заннехе. Дай ми думата си, че няма да им сториш нищо лошо. Русаха помисли за миг. Добре. Докато ми сътрудничиш, няма да убия никого от екипажите на Слънчевия флот, нямам намерение да сторя зло и на теб, Адаре. Ти ще си чудесен помощник за нашата кауза. Никога няма да се присъединя към метежа. В такъв случай ще е полезен заложник, посочи Торха. След като вече не разполагаме с Периха. Заннехе стисна юмруци, отчаяно се мъчеше да измисли някакъв изход от тази кошмарна ситуация, без това да доведе до загуба на още невинни жертви. За момента не виждаше никакъв начин, но това не означаваше, че няма да се добере до решение по-късно. Време, ето какво му трябваше. Някой от хората му сигурно щеше да открие начин да си възвърнат бойните лайнери. Дори да ги получеше, губернаторът на Хирилка нямаше да разполага с достатъчен брой последователи, които да противопостави на войниците от Слънчевия флот. А за да управлява 47 кораба, Русаха се нуждаеше от обучен персонал. Една малка група бунтовници не можеше да командва цял флот. Ситуацията щеше да се промени. Трябваше да се промени. Заннехе си даваше сметка, че временно е победен, но само временно. Не му оставаше друго, освен да се осланя на своите способности и на способностите на екипажа. Все щяха да открият начин да избягат и после да изправят Русаха и Торха пред съда. Но за момента не можеше да понесе повече страдания. Торха беше прав.
А Дарът не би могъл да нареди на бойните си кораби да открият огън. За него бе невъобразимо да постигне победата по такъв начин. С болка на сърцето Занехе се извърна към комуникационния офицер. До всички кораби. Думите лепнеха в устата му като отрова. Внимание! До всички септари и всички капитани на бойни лайнери. Предайте корабите си на Русаха и бунтовниците му. Няма да пострадате. Дадох дума, че няма да оказваме съпротива. За сега, помисли си. За сега. 16. Сели, всеки път, когато поглеждаше фигурата от оживяло дърво, Сели се изпълваше с увереността, че вижда брат си Бенето, който бе напуснал Терок преди близо 8 години. Чертите на голема бяха точно копия на спокойното и усмихнато лице, което помнеше от детството си. Дори изражението бе същото, макар движенията на голема да бяха малко насечени и неумели. Погълната от руините на Световната гора, Сели не си бе дала сметка колко много и липсва брати. След като бе научила, че хидрогите са го убили предишната година на Гарванов пристан, изобщо не си бе помислила, че може да го види отново. Но сега големът Бенето стоеше на поляната пред построение отново гъбен риф и гледаше с подобните си на чворове очи събиращата се тълпа. Хората пък го наблюдаваха изумено. Зелените жреци гледаха с надежда, но и с объркване чудесния пратеник на Световната гора. Вие всички сте свързани с Световната гора, обяви Бенето с глас, какъвто не бе в състояние да оформи нито едно човешко гърло и същевременно притежаващ странно познат тембър. Ние сме спътници на дърветата, обвързани с телевръзка. След като хидрогите унищожиха мен и събратята ми, духът ми остана да живее в грижовния ум на верданите. Сарейн, по-голямата сестра на Сели, се спусна от гъбения риф и се приближи. Откакто я бяха назначили за официален терокски представител в Ханзата, Сарейн се чувстваше малко неудобно тук, в наранената гора, сякаш бе забравила всичко за дърветата и помнеше само градове, магазини и дворци. Бе пристигнала на помощ, но с нескрита неохота. Сели знаеше, че сестра и предпочита да е на земята, погълната от изкусното тайнство на политиката, вместо да се занимава с работа, чийто край не се вижда. Ала когато видя странното подобие на своя мъртъв брат, Сарейн изгуби ума и дума. Сели едва се сдържа да не се изкиска. Бенето с вибриращата си дървесо подобна плът бе истинско човешко превъплъщение на Световната гора, подвижен вариант на великите дървета. И тази роля му пасваше чудесно. Сели не беше забравила с каква радост брат и бе започнал службата при разумните дървета, преди да замине за Гарванов пристан, където бе срещнал злата си съдба. Сега, възкресен по този невероятен начин, той, изглежда, се радваше на всяка стъпка върху твърдата земя. Можеше да мърда ръце и крака, дори да се усмихва с подвижните си устни, което и направи, когато видя родителите и сестрите си. А дърветата можеха да възприемат всичко чрез него. Искрица от всички зелени жреци живее в спомените на дърветата, продължаваше той пред изумените си слушатели. Аз нося семето на всеки досегашен зелен жрец и същевременно съхранявам недокоснати всички свои спомени. Големът се пресегна с дървесните си пръсти и докосна очертанията на лицето си. Бенето, прошепна той, сякаш се уверяваше, че наистина се е пробудил. Сели приклекна до своя добър приятел Солимар, обгърна коленете си с ръце и опря рамо на неговото. Той я сръга закачливо и тя отвърна със същото. Световната гора около тях оставаше странно смълчана. Месеци наред групи скитнически инженери бяха работили по почистването на мъртвите дървета, изграждането на напоителни канали, вдигането на защитни стени и засаждането на трева. Но само преди няколко дни си бяха събрали багажа и бяха отпътували. Страхуваха се, че земните въоръжени сили могат да ги потърсят и тук, макар че Терок се смяташе за неутрален свят. С видима неохота бяха оставили терокците сами да се справят с последствията от опустошението на гората. Сели и сама виждаше, че ги чака още много работа. Защо трябваше земните въоръжени сили да им създават подобни проблеми? Световната гора осъзнава, че е в опасност, говореше Бенето с глас, който набираше увереност. Брати, изглежда, въобще не си поемаше въздух. Гърдите му не се повдигаха и спускаха, той вдишваше само колкото да придаде сила на думите. Хидрогите знаят къде да ни открият и ще се върнат. Не можем да се защитаваме срещу тях. Те няма да забравят ненавистта си към верданите. Терокците и скитниците не могат да ни защитят, земните въоръжени сили също.
Ето защо ни е нужен нов подход за оцеляването на световната гора. Жреците реагираха с безпокойство на тази новина, макар че никой от тях не хранеше илюзиите, че хидрогите ще ги забравят просто така. Мнозина погледнаха към облачното небе, сякаш очакваха всеки миг там да се появят бойните кълба. Ярод, войчото на Сели, стоеше до родителите и гледаше навъсено. Изведнъж тя си помисли, че всъщност не го е виждала да се шегува. Алекса и Идрис не можеха да скрият вълнението си от неочакваната поява на своя син, макар той вече да не беше от плът и кръв. Говоря от името на всички дървета. Това е причината да бъда отгледан от сърце дърво, за да се върна при вас и да се погрижа верданите да оцелеят. Той завъртя глава. Призовавам зелените жреци да започнат незабавно разсаждане. Вместо да засаждате нови дървета тук, на нашите обгорени и оголени хълмове, разпространете световната гора на колкото се може повече безопасни планети. Сарейна реагира с нескрита радост на този призив. Сели ясно виждаше вълнението в очите й. За Сарейн, която от много време се опитваше да подтикне повече зелени жреци да летят с корабите на Ханзата, техните умения за установяване на телевръзка бяха безценни, това щеше да е истински политически триумф. Ханзата охотно ще подкрепи усилията ви и ще вземе на борда на корабите си фиданки и зелени жреци, обади се тя. Засаждането на нови световни дървета ще помогне за разширяването на световната мрежа и с всички колониални планети. Тя се усмихна, като си представи как ще поднесе тази победа на председателя Венцеслас. Бенето кимна тържествено. И най-вече така ще запазим живота на верданите, независимо от това, което се случи тук. Сели прошепна на Солимар. Това е чудесно. Световната гора ще е навред. Ярод се обади обезпокоено. Но ако отнесем световните дървчета на други светове, как ще спасим Терак? Не е ли това нашата първостепенна задача? Тук е домът ни. Бенето помълча малко, сякаш приемаше послание от световната гора. След това, кой знае защо, погледна към Сели и Солимар и каза. Можем да постигнем и двете. Тукашната гора притежава огромна сила. Но за да се възстанови от още по-страшните си рани, трябва отново да бъде пробудена. 17. Ден Перони, откакто земните въоръжени сили преследваха скитниците търговци, снабденият с пръстен и газов гигант Оскивъл изглеждаше едно от най-безопасните места за сборище на клановете. Недалеч от тук масивна бойна група на ЗВС-тата бе разгромена от хидрогите и военните едва ли щяха да се завърнат скоро. Доколкото Ханзата беше в течение, тук никога не бе имало среща на кланове, така че защо да ги търсят сега? Ден Перони се беше отправил с настойчиво постоянство към корабостроителниците, управлявани от клана Келън. Не се съмняваше, че мнозина други изгнаници също ще се появят тук, за да споделят възмущението си, да чакат и да планират. Надяваше се да срещне и дъщеря си Ческа, говорителката на клановете. Дори не знаеше дали е оцеляла след атаката срещу Рандево. Или може би е била пленена. В такъв случай съдбата й тънеше в неизвестност, защото никой не знаеше къде откарват пленниците. Само преди няколко дни, когато Ден все още беше на Терок и помагаше на местните да възстановят унищожените селища, се появи Натон, зеленият жрец от двореца на шепота на земята, с ужасяващата вест за Рандево. Майка Алекса и отец Идрис веднага си дадоха сметка, че Ден и неговите колеги са изложени на риск. Председателят Венцеслас знае, че си тук и ни помагаш, каза Алекса. Трябва да си вървиш. Не можем да те защитим, ако ЗВС дойдат. Но все още има толкова много работа, възрази Ден. Не бива да зарежа всичко по средата. Пък и вие се намъчихте предостатъчно. Но в края на краищата инженерите и строителните специалисти се изгубиха между звездите. Ден първо отлетя за Плумас, надяваше се да открие там Ческа, но вместо това се натъкна на един от братята Тамблин, който ръководеше водната мина, после двамата продължиха заедно за Оскивъл. Надяваха се вече да е създадена някаква организация, Дел Келън губиваше много в тези неща. Шис, ЗВС-тата ги яят на дрогите и затова хапят всичко, дето им се изпречи на пътя, мърмореше Ден на седящия до него Кейлъп. Скитниците вече нямаха нито клиенти, нито действаща икономика, а пък голямата гъска бе останала без екти. Кейлъп Тамблин се почеса по посивялата коса и изсумтя. Проклети тъпи политици!
Докато Ден полагаше усилия да се облича като порядъчен търговец, Кейлъб не обръщаше особено внимание на външния си вид, нещо повече, дрехите му бяха съшити от различни парчета. Ден никога не би се показал така пред хора, въпреки че Кейлъб на няколко пъти го бе наричал подигравателно конте. Очевидно двамата виждаха нещата по съвсем различен начин. Прав си, проклети тъпи политици. Слушай, Кейлъб, твоята племенница Тасия не се ли записа при ЗВС-тата? Може би ще успеем тайно да се свържем с нея. Кейлъб го погледна ядосано. Не я бъркай с някоя от онези нафукани гъски. Тасия отиде да се бие с другите още в началото на войната с тях. Тя няма нищо общо с това. Откъде си толкова сигурен? Защото тя е там, блин. Изсумтя Кейлъб. Какво повече ти трябва да знаеш? Ден осъзна, че темата е изчерпана и млъкна. Внимателно насочваше настойчиво постоянство по криволичещия курс между външните пръстени на Оскивъл. Не беше изненадан да види и други скитнически кораби, поне десетина. Капитаните им очевидно бяха стигнали до същото заключение, че това е най-безопасното място за сбор. Клановият водач Дел Келъм лично приветства кораба с кънтящия си глас и обяви среща на всички представители на родове. Тъй като вече не можем да правим сбирки на рандеву, ще ги правим тук, проклети да са. Трябва да се организираме и да вземем решение. Щом кацнаха, ги посрещна един забързан организатор и им посочи къде да се настанят. Изкъпаха се с дестилирана кометна вода. Кейлъб незабавно я обяви за по-лоша от тази на Плумас, макар че Ден не можа да установи никаква разлика, след това се отправиха към голямата зала за срещата. Ден поздрави неколци на приятели и познати от предишни търговски курсове, а Кейлъб се спря да поговори с един клиент от Плумаските водни мини. Макар и заобиколени от приятели, всички скитници изглеждаха напрегнати и неспокойни. Ден с изненада установи, че всъщност повечето представители на кланове очакват от него да съобщи новини за говорителката. И аз не знам нищо също като вас. Нямам представа къде е дъщеря ми. Естествено, след като трябваше да се евакуираме спешно от рандеву, потвърди Кейлъб. Добре поне, че сте се сетили да дойдете тук, одобри решението им чорлавата Зет Келъм, изправена до баща си. Разпратихме вестоносци, които същевременно ще се опитат да разберат какво е положението. Ако скоро не получим вест от говорителката, ще трябва да изготвим плановете си без нея. Тъй като са прекратени всякакви търговски отношения с голямата гъска, фамилиите се нуждаят от нови пазари за доставка на жизнено важни припаси. Келъм приметна ръка през рамото на дъщеря си. Ческа ще се свърже с нас при първа възможност. Сигурен съм, че вече е пратила някаква вест, рече Ден. Но съм съгласен, че не можем да чакаме. Трябва незабавно да вземем решение какво да правим. Е, как ще процедираме с голямата гъска? Келъм опря ръце на кръста си. Държим в плен неколци на войници на ЗВС и ако искате, можем да ги използваме като разменна монета. Спасихме ги, когато хидрогите сритаха голямата гъска в задника. Не че получихме за това писмена благодарност, добави засмяно Зет. Но ги гледаме като принцеси. Освен онзи глупак, дето загина при безсмисления си опит за бягство. Тя сведе малко виновно поглед. Няма никакви причини сега да не ги обявим за военнопленници, рече Кейлъб. Око за око. Кой знае колко пленници от нашите е прибрала голямата гъска на рандеву. Или на ураганово депо. Да, след като позволява на тъпанари да вземат решения, не се стърпя Ден. Така е, но тези тъпанари разполагат с мощни кораби и страшно много оръжие, посочи Кейлъб. А ние не. Може и ние да се снабдим с нещичко, рече Келъм. Пратихме Кота Окая да изследва оръжейните системи на хидрокския кораб, който открихме сред пръстените. Съвсем скоро може би ще знаем какво прави корабите им толкова устойчиви. Макар че събранието още не бе започнало, около Келъм се струпаха доста хора. И тогава ще разполагаме с кос срещу ЗВС-тата, или поне срещу другите. Да обмислим всичко внимателно, преди да тръгнем на война, предупреди Ден. Не забравяйте, че ние сме преди всичко търговци, а след това войници. Издирваме залежи, добиваме метали, произвеждаме космическо гориво и продавахме по-голямата част от продукцията си на голямата гъска. Сега, след като вече не търгуваме с тях, какво ни остава, да клекнем и да захленчим? Той вдигна юмрук. Или ще си потърсим нови клиенти.
Галактиката е достатъчно голяма. Чуйте го само. Кейлъб поклати добродушно глава. Роден е заговорител. Каквато дъщерята, такъв и бащата, опонира Ден. Готов съм да направя опит да се промъкна до някой от отрязаните външни колонии на Ханзата. Известно ви е, предполагам, че колонии като и река не хранят особена любов към голямата гъска. Те ще си държат устите затворени, ако започнем търговия с тях. Кейлъб се почеса по главата. Не бих имал нищо против да проведа няколко черноборсаджийски операции с хора, които не са ни сторили нищо лошо. На лицето на Кейлъб се появи усмивка. По дяволите, ако ще го правим, можем да пратим наши представители и в Илдирийската империя. Голямата гъска непрестанно ни укоряваше, че сме отказвали да помогнем на своя народ, но след като ни атакуваха, вече нищо не ни обвързва. Съгласни ли сте? Всички дружно закимаха. Ние сме скитници. Можем да го направим, провикна се Кейлъб. Какво друго ни остава? Ден свира мене и каза. Корабът ми е натоварен с дървесина от Световната гора. 18. Тасия Тамблин, докато приближаваше района за среща с конвоя в космоса, Тасия непрестанно си мислеше, че това ново назначение лесно може да се превърне в сериозен проблем. Въпреки това не съжаляваше за решението си да поеме ескорта на пленените скитници от астероидите Чан. Сигурна ли сте в решението си, командир Тамблин? Беше я попитала адмирал Уилис, докато тя си събираше багажа, преди да напусне марсианската база. Съмнително е, че ще спечелите в състезанието по популярност. Тези хора едва ли ще се радват да видят скитник в униформата на земните въоръжени сили. Не мога да кажа, че съм доволна от текущото положение, госпожо. Предполагам обаче, че мога да се справя по-добре от някой, който е безразличен към съдбата на пленниците. Възрастната жена се усмихна. Винаги сте пряма и откровена, Тамблин, но не отговорихте на въпроса ми. Предпочитам да се уверя лично, че се отнасят добре към пленниците, дори ако някой от тях ме смятат за предателка. Тасия погледна адмирала с нетрепващи очи. Пък и на Марс имах чувството, че ще пусна корени. Настоявам да бъда включена в бойните операции веднага, щом подновим военните действия срещу хидрогите. Мога да ви уверя, че искането ви ще бъде взето предвид, командир. Всички знаят за способностите ви. Но за момента това е единственото назначение, което мога да ви предложа. И така Тасия поведе конвой пасажерски кораби, на които да бъдат натоварени пленените скитници. Беше смаяна и разгневена, когато узна за безсмисленото нападение на адмирал Стромо срещу беззащитните космически парници, при това бе използвал нейната мънта. Това само разчувъркваше още повече раната. На уговореното място за среща Стромо прехвърли всички пленници и продължи към следващия си пункт, своеволната колония на Ханзата и река. Тасия се надяваше да остане на мостика през по-голямата част от пътуването до Кликиската планета. Не изпитваше никакво желание да се среща с обърканите и неспокойни пленници. Какво можеше да им каже, че съжалява, задето ЗВС-тата са постъпили така? Пътуването се оказа доста дълго. Пленниците бяха сигурни, че голямата гъска възнамерява да ги стовари на някоя ужасна наказателна колония, където ще ги принудят да вършат робска работа. Тасия се надяваше, че положението им няма да е толкова тежко. Тя самата веднъж бе изоставена на Кликиската планета Ларо. Можеше, разбира се, да откара пленниците на някоя близка планета с транспортал, откъдето да бъдат прехвърлени на Ларо, с което да се икономисат много екти. Но товарът и бе припаси и едро габаритно снаряжение за новото селище на Ханзата и заповедта и бе да го откара там. Нерядко по време на полета я измъчваше желанието да слезе при пленниците, да говори с тях и да се опита да им вдъхне кураж. Предполагаше обаче, че това само ще ги провокира. Каквито и оправдания да използваше, водачите на клановете щяха да виждат само скитник в униформата на войниците, които бяха разрушили домовете им. Не се бе сближила с никой от екипажа, и не само защото без по-висок чин. Хората работеха на смени и се хранеха заедно, но към нея се отнасяха с хладна формалност, заради произхода й. Добре поне, че разполагаше се, а въпреки че трябваше непрестанно да разказва на компито истории от техния съвместен живот. Вечерта, преди да пристигнат на Ларо, малкият роботя чакаше в командирската каюта, разположена непосредствено до мостика.
баща си и аз се отпусна уморено на койката, просна се по корем и се подпря на локти. Зная, че не можеш да си спомниш тази история, поде тя, затова ще се опитам да ти я разкажа с всички подробности. И ще се постарая да не я разкрасявам. Няма опасност да ме измамиш, господар Кетасия. Целият съм в слух и очакване. Компито беше наистина много интересно, говореше за себе си ту в мъжки, ту в женски, ту в среден род. Тя се разсмя. Може мозъкът ти да е бил изпечен, но на моя също не бива да се разчита особено. Добре де, ето какво си спомням. Тя млъкна и извика картината в главата си. Вече няколко седмици прекарваше часове наред се, а разказваше на малкия робот всичко, което си спомняше от времето, когато бяха живели заедно, припомняше си съвместните им приключения. По-добре бе да му осигури минало втора ръка, отколкото никакво. Въпреки уверенията, че ще е максимално чисто сърдечна, в действителност Тасия редактираше разказите си. Подозираше, че ЗВС-тата могат да подслушват каютата и с надеждата, че ще се изпусне и ще каже нещо важно за клановете или за тяхното местонахождение. Командването просто не й вярваше. Тасия не им бе дала никакъв повод за съмнение, но и не бе скрила отношението си към войната срещу клановете. Тъкмо за това я бяха свалили от командването на мантата, с мъглявото обяснение, че трябва да бъде преместена някъде, където лоялността й няма да бъде подложена на изпитание. Наистина се чувстваше раздвоена. Преди Оскивълската офензива бе изпратила с Кришум своето компи да предупреди корабостроителницата на скитниците, че към тях се приближава голяма военна сила. ЕА бе предал успешно съобщението й, но нещо се бе случило на обратния път, защото когато се върна, паметта му бе изтрита. Тасия понякога се чудеше дали военните не бяха задействали някоя скрита програма за амнезия, каквато имаха всички скитнически компита. По тази причина сега, докато възстановяваше изтритата памет на ЕА, тя не цитираше имена, нито координати, нито каквито и да било сведения, които ЗВС-тата биха могли да използват. Бях на 9, заговори тя, и това бе един от най-важните дни в живота ми. Блестящите очи на компито бяха втренчени в нейните. Двамата ми братя ме взеха на разходка с лодката в студеното подземно море. Джес беше на 18, Рос – на 23. Баща ми искаше двамата заедно да поемат управлението на водните мини, но Рос мечтаеше да построи свой собствен небесен комбайн на газов гигант. Тъй като бях най-малка, не прекарвах много време с тях, те имаха свои задачи, а аз бях още дете. Веднага се сетих, че са намислили нещо. Рос насочи лодката в страни от ледения бряг, към студените води, които не се намираха под изкуствените слънца на прозрачния покрив. В лодката бяхме четирима, ние тримата и ти, ЕА. Радвам се, че съм могъл да дойда. Тя си спомни как ЕА седеше съвсем неподвижно, като изплашена госпожица, на една от седалките. Тасия, Рос и Джес носеха топли дрехи, но бузите им бяха поруменели от студа. Спомняше си и студената вода, все още течна, но почти на ръба на замръзването. По повърхността й трепкаха отражения от тавана и далечните стени и придаваха на морето уловно сив оттенък. Рос откара лодката в дълбоки води, където играехме на една игра. Запалихме осветителни пръчки и ги пуснахме от различни места през борда. Гледахме как се спускат надолу, докато нещо не ги изяждаше. Нещо ги изяждаше. Повтори ЕА. Дори в ледено студените води живеят много същества, например, големите примитивни нематоди, меки охранени червеи, по-дълги от крака ми. Светлината на потъващите пръчки ги примамва като рибарска блесна. Надпреварвахме се да видим коя пръчка ще издържи най-много. В онзи ден беше моята. Очите й блеснаха. ЕА обмисляше информацията, сякаш се опитваше да си припомни случката. Тези червеи опасни ли са? Тасия се зарадва, че малкото компи проявява неочаквано любопитство. Никога не са нападали някой от нашите, доколкото мога да си спомня. Ти обаче се чувстваше малко неудобно в лодката. Веднъж вече бе падала в студената вода и едва те измъкнахме. Тази история вече ми я разказа. И така, след като нематодите изядоха пръчките и играта приключи, Рос се обърна и ми каза, «Хлапе, днес двамата Джес имаме важни задължения. Но само защото си малката ни сестричка не означава, че ще прекарваш дните си в игри и нищо повече». А Джес добави, «Тасия, време е ти също да поемеш някои задължения. Кой знае, някой ден може да получиш управлението на клана.
Ние ще ти възложим много по-малка задача, колкото за начало. Обаче не е никак маловажна. Искаме да видим как ще се справиш. Тасия се наведе към компито. Помниш ли каква беше задачата, Еа? Все още не си ми я казвала. В онзи ден моите братя ми дадоха теб, Еа. Първо си била на Рос, после на Джес, но и двамата смятаха, че аз имам по-голяма нужда от теб. По бузите изведнъж се застичаха сълзи. И бяха прави. Ние все още се нуждаем един от друг. Ще ми кажеш ли какво се случи с Джес и Рос? Попита Еа. Къде са те сега? Тасия преглътна мъчително. Някой друг път, Еа. Някой друг път. От години в кошмарите я спохождаха мъчителни видения от последните минути на Рос сред високите облаци на Голген, докато небесната мина се е разпадала около него след атаката на хидрогите. След смъртта на баща и Рожес бе останал единственият и близък роднина. Но двамата бяха разменили само няколко кратки писъмца, откакто тя бе постъпила в земните въоръжени сили. Нямаше никаква представа къде може да е брат и сега. Не знаеше къде да го потърси, ако имаше подобна възможност. Какво ли си мислеха за нея останалите скитници? Със сигурност, постъпването и в армията на Ханзата се бе възприело като скандално. Решението и все още можеше да се обясни, докато хидрогите разрушаваха небесните мини на скитниците, но сега, когато ЗВС-тата атакуваха скитническите бази, хората и сигурно я презираха като предател. Бяха ли я отписали напълно? Или още по-лошо, дали не я бяха забравили? Пътническият отсек няколко нива по-надолу бе натъпкан с недоволни скитнически пленници, откарвани към планета затвор. Можеше да слезе и да поговори с тях. Стига да изтискаше. 19. Ческа Перони. Ческа стоеше върху мрачната замръзнала повърхност на Йон 12. Чувстваше се измръзнала и опустошена. Бяха минали 2 дни от смъртта на предишната говорителка и нямаше никаква причина за по-нататъчно отлагане. Беше се надявала, че някой от корабите звестоносци ще се върне, но леденият планетоид бе прекалено изолиран дори за скитническа база, а не разполагаха с повече време. Нито един от останалите водачи на кланове нямаше да дойде, за да присъства на погребалната церемония. Изгнаниците дори не знаеха за кончината на Ихилкая, а Ческа не разполагаше с други кораби, за да разпрати вестта. Като говорител на онова, което бе останало от клановете, трябваше сама да се справи с проблема. Всъщност, старата Ихилкая, която отдавна очакваше този миг, я бе подготвила за него. Никой не би могъл да е по-добър съветник на Ческа, но въпреки това тя се чувстваше в неизследвани води. Както и да е, щеше да се справи, скитниците винаги намираха изход от трудните положения. 10 работници с скафандри се присъединиха към Ческа извън жилищния купол. Персоналът на Йон 12 бе прекратил всички ледокопни операции и водородната дестилация и работниците се бяха прибрали в базата, с изключение на най-далечните разузнавателни отряди. Сега те излизаха през главния вход и се присъединяваха към групата около Ческа. На един изравнен участък от леда, достатъчно далече, за да бъде сведена до минимум опасността за купола, оръдейни установки изстрелваха регулярно цистерни с сгъстен водород право нагоре, към автоматичните ЕКТ-реактори. Сега обаче едно от оръдията сочеше в страни от реактора, готово да изстреля специалната си пратка на безкрайно пътешествие в открития космос. Сияещите прозорци на купола осигуряваха достатъчно светлина под черния небосвод и замъгление от метанови изпарения хоризонт. Ческа стоеше непосредствено до вързопа, в който бе увито тялото на старицата, и се чувстваше едновременно замаяна и натъжена. След като се увери, че предавателят на скафандъра е изключен, тя заговори шепнешком, сякаш Ихилкая можеше да я чуе. Надявам се, че ще продължаваш да ме обичаш дори сега, когато скитническите кланове са в толкова тежко положение, колкото не са били никога. Нашият народ заслужава да му дам най-доброто, на което съм способна, затова ще използвам всичко, на което си ме учила. Тя стисна юмруци в плътните си топло изолиращи ръкавици. Стига да мога. Останалият да управлява процеса от базата Пърсалон провери всички системи на оръдейната установка и се увери, че загърнатото във вързопа тяло е подготвено за междузвездното си пътешествие. Оръдието представляваше съвсем опростена система с реактивна маса и можеше да изхвърля контейнери далече от гравитационното поле на малкия планетоид. Увеличих мощността и обсега, говорител Перони.
Няма да е трудно да преодолеем гравитационното поле. И Хилкая ще отиде надалече, достатъчно далече от тук, в космоса, където ще се чувства най-добре. Ческа си поедах с пълни гърди, за да се успокои и превключи на обща връзка. Всички тук сме скитници, заяви пред събралите се работници, опитваше се да си спомни думите, които бе приготвила предварително. Винаги сме били независими, откриватели на нови места, създатели на живот сред звездите. И Хилкая ни показваше как да го правим. Водеше ни със своята мъдрост и с личния си пример. Остави многобройно потомство, което се пръсна сред клановете и продължи делото й. Най-малкият ти син всъщност основа тази база. Жалко, че Кото не е тук, изстена Пърсъл. Той дори не знае за майка си. Всички закимаха. В своите прощални думи, продължи Ческа, бившата говорителка спомена, че виждала пътеводната си звезда. Духът ѝ отлетя на последно пътуване. Нека сега и тялото ѝ да се рее свободно. И Хилкая ще стане вечен скитник между звездите, носещ се от едно място към друго. Забравила останалата част от приготвеното послание, тя отстъпи назад и даде знак с ръка. Пърсъл кимна на двамата помощници, които стояха при установката. Блеснаха светлини и плътно увитото тяло се плъзна по релсите. А после, набирайки постепенно скорост, вързопът, в който бе превърнато тялото на Ихилкая, се понесе нагоре и скоро се отдели от немощната гравитационна примка на Йон 12. Ческа вдигна лице към небосвода. Колко жалко, че Джес не беше с нея сега. Къде ли беше? Дали някога щеше да се върне? Блестящият вързоп продължи да се отдалечава и накрая се превърна в бързо движеща се звезда сред останалите звезди в космоса. Картината накара Ческа да си припомни всички останали скитници, загинали през изминалите векове на различни места и с спиралния ръкав и открили свободата си далече от Земята. Свобода, която сега се опитваха да им отнемат. Спомни си за баща си. За последен път бе видяла Ден Перон и да работи в гората на Терок. Знаеше ли какво е станало на рандеву? Скитниците се бяха уговорили да се събират на предварително уточнени места, като Оскивъл, Брадъкс, Константин III Римско и Фореево безразсъдство. Сега повече от всякога се нуждаеха от информационна мрежа, за да могат да си разменят важни съобщения и сведения. Тя си повтори, че не бива да очаква това да се случи незабавно. Събирането на разпокъсаните кланове щеше да отнеме време, както и бе припомнила и Хилкая. Всички наблюдаваха мълчаливо небето. Всички бяха покрусени от тежката загуба. Очакваха Ческа първа да предприеме нещо, но тя не знаеше какво искат от нея. Преди да ги отпрати по работните им места, към площадката се приближи един от полусферичните булдозери, носеше се по неравната повърхност с вдигнато гребло, за да постигне по-висока скорост. Може би водачът още не беше осъзнал, че е закъснял за церемонията. Какво става? Попита Пърсъл и двамата с Ческа пристъпиха напред, за да пресрещнат булдозера. Водачът на булдозера, идентифицирай се. Какво е станало? Данви Естъпс, парен миньор. Карах цял ден, идвам от другата страна на планетоида. Джак, открихме нещо много интересно. Нужна ни още екипировка, ще подготвим нова експедиция. Всъщност, Пърсъл, може би и ти ще поискаш да пратиш една-две групи? Какво откритие само? Ческа го прекъсна с висок и твърд глас. Погребалната церемония я бе натъжила и сега не беше в настроение за подобни разговори. Предполагаше, че са открили някоя богата на минерали жила или залежи от чист въглеводород. Аз съм говорителката Перони. Моля, бъдете по-кратък. Какво открихте? Булдозерът закова на метри от тълпата и изхвърли облак пара. Ще ми е малко трудно да обясня, продължи мъжът, докато се измъкваше през тесния люк. Открихме заровени в леда кликийски роботи. Цял куп. 20. Антон Коликос, макар че се беше посветил на изучаването на човешките и юдирийските легенди, Антон си даваше ясна сметка, че митовете и преданията не са реалност и че по време на криза хората на се превръщат автоматично в герой. Но докато оглеждаше оцелелите, които си проправяха път през черната пустош, откри, че тъкмо неговата увереност е може би единственото, което поддържа неколцината останали живи юдирийци на тази безлюдна планета. Членовете на екипажа бяха останали тук след изключването на енергийните генератори в куполовидния град Марата Прайм.
Последваха нови саботажи, при които бяха взривени две от трите совалки, с които бежанците се надяваха да отлетят от планетата. Ето, че сега броят им се бе снижил до 8. Малката група креташе в индийска нишка по тъмната повърхност на нощната страна на планетата. Губернаторът на Марата, неговият помощник и свещениците философи се препъваха един зад друг, потънали в мрачно мълчание. Паметителя Два Осехе вървеше в компанията на копача Викка и двамата земеделци. Антон бе начало на колоната заедно с инженера Нуров. Посоката е тази, обяви Антон през звукопроницаемата тъкан на термоизолиращия костюм. Ще вървим нататък, докато стигнем утрото. Не можем да прекосим цял континент само за няколко дни, възрази бюрократът Пхалив. Изминахме доста голямо разстояние, преди совалките да бъдат свалени, така че не сме чак толкова далече. Освен това разполагаме с достатъчно припаси. Паметителят Антон е прав, подкрепи го Нуров. Нашите предпазни костюми ще издържат още няколко дена, дори без да се налага да прибягваме до драстични мерки за пестене. Напълно е по силите ни да успеем. Антон се опита да зададе по-ускорено темпо. Все още се очудваше на мисълта, че е техен водач. Илдирийците изглеждаха на ръба на отчаянието, готови да се разбягат във всички посоки и да търчат, докато не изпопадат от изтощение. Антон полагаше големи усилия да ги държи под контрол, съсредоточени върху оцеляването. От високо голите равнини на Марата изглеждаха съвсем равни, но тук, на повърхността, штръкнали камънаци и малки горички затрудняваха движението. На няколко пъти той едва не си изкълчи глезена, а това щеше да е истинско нещастие при подобни обстоятелства. Макар че го измъчваше нетърпеливо желание да се втурне към уютното сияние на дневната светлина, Антон си налагаше да е предпазлив. Старият историк Ваосехе нареждаше с авторитетен глас. Ако положението стане непоносимо, спри и вдигни лице към небето. Да, нощта е тъмна и Вселената е безкрайна, но всяка една от тези ярки звезди е сияещо слънце. Достатъчно е да съсредоточиш вниманието си върху блясъка, а след това върху всички светлини, които се изливат във Вселената. Вземи само капчица от тях и дори тя ще е достатъчна, за да те дарява с сила. Като нишките на извора на светлината, обади се свещеникът философ Лорела. Успеем ли да се вкопчим в нея, спасени сме. Продължиха да крачат, ободрени поне за известно време от чутото, но после отново ги завладя мрачен песимизъм. За да ги разсее, Ваосехе взе да разказва една окуражаваща история от сагата за седемте слънца. Но когато групата спря за почивка, губернаторът Авиха заговори с разтреперен глас за Шанарей, създанията на мрака. Повечето от изплашените му спътници бяха стоварили вината за саботажите тъкмо върху Шанарей. Паметителят Ваосехе успя да потисне страховете им с героични истории от времето на хилядолетната война срещу зловещата сенчеста раса, която отмъквала както светлината, така и душите. С времето илдирийските герои успели да надвият тези създания, обитаващи дълбините на черните мъглявини. Разказите на Ваосехе трябваше да са вдъхновяващи, но не помогнаха на останалите да забравят за Шанарей. Не е добра идея да се разговаря за това, Ваосехе. Посъветва го тихо Антон. Излишно е да си създаваме въображаеми врагове. Антон знаеше, че някой съвсем преднамерено бе изключил генераторите на Марата Прайм. Същият този някой бе повредил енергийните клетки и бе потопил в мрак целия град. Въпреки че илдирийците не искаха да го признаят, Антон подозираше в злодеянието не друг, а кликийските роботи. Не разполагаха с никакви улики срещу тях, а и черните роботи изглеждаха винаги готови да се притекат на помощ. Ала просто нямаше кого други го да подозира, освен ако наистина не съществуваха невидими чудовища под леглото. Не можеше да се отърве от усещането, че вървят право към вражеския лагер. Но какъв друг избор имаха, след като бяха запокитени тук, сред мрака? Продължиха да крачат мълчаливо. Безжизнената тишина, която ги заобикаляше, се нарушаваше от време на време от странни звуци, наподобяващи приглушен тропот. Внезапното охлаждане, последвало месеците гореща дневна светлина, караше повърхността на Марата да пука, докато изстиваше в началото на дългата нощ. Наблизо гореща река се вливаше в тесен каньон. Рязката промяна в температурата пораждаше облаци пара, която бързо замръзваше в невероятно студения въздух и после се посипваше като блестяща слона.
Когато навлязоха в тази термално активна зона, наблизо изригнаха едновременно няколко гейзера. В озарените от блестителите светлинни петна Антон виждаше колони разноцветни лишай, обитаващи пукнатините и богатите на минерали стърчащи камъни. Недалеч пред тях се издигаха тъмни колони, дебели бронирани стебла на непознати растения. Двамата съпрузи земеделци също забелязаха в каменената гора и лицата им светнаха. Нещо живо, нещо, което расте, заговори жената, Силка. Не прилича на нормален чъканх. Ускориха крачка, ободрени от присъствието на живот. Преди време Ваосехе бе отвел Антон в една дълбока речна клисура близо до куполовидния град. Там, във влажната горещина, изпълнена с изпарения, растяха колони и бронирани анемони с потракващи цветчета, готови да ловят всяко долетяло наблизо насекомо. Паметителят бе нарекал тези растения чъканх. Изглежда, тези бяха от същия вид като засадените анемонии, но много по-големи, с значително по-разклонена корона и телескопични стъбла, всяко от които завършваше с бронирана паст. Освен това му се струваха някак по-гладни. Щом двамата земеделци влязоха в гората, анемониите започнаха да се поклащат. Плещестият мхаска насочи блестителя си към най-гъстата част на дърветата, заинтригуван от причудливия им стръж. Силка не се сдържа и протегна ръка към едно вкаменено стъбло. Бронираното дърво, изглежда, бе изпаднало в хибернация след настъпването на зимния период, но или светлината, или топлината на тялото и го накара да се пробуди. Цикълът му беше прекъснат. На ваше място щях да съм по-внимателен, обади се Антон. Без да го послуша, Силка плъзна ръка по грапавата повърхност. За нейна изненада, тя се разпука като черупка, а втвърдените цветчета започнаха да се разтварят. Имаха неравни назъбени краища. Никога не съм виждала подобни цветове. Анемонията се вкопчи в китката и с едно рязко движение и откъсна ръката. Силка изкрещя. Мхаска се хвърли към нея. И в същия миг цялата гора се раздвижи. Цветчетата се отваряха и затваряха. Три от по-големите ловиха мхаска за рамото, лявата ръка и дясното коляно, впиха на зъбените си краища в плътта му и от зейналите рани рук на кръв и оплиска бронираните стебла. Земеделецът изпищя от болка и се задърпа. Изгубила много кръв, Силка рухна на земята пред него. Всички растения, големи и малки, се наведоха едновременно, като глутница изгладнели зверове. Заострените цветчета разкъсаха защитния и костюм и миг по-късно захапаха податливата плът, трошаха костите с неочаквана лекота. Мхаска се бореше с такова ожесточение, че успя да прекърши няколко чаканха, но дори пречупени, гъвкавите стебла се увиваха около тялото му. Острите стръкове се превръщаха в шипове, забиваха се в гърдите му, засаждаха в него корени. Всичко приключи за броени секунди. Преди останалите да успеят да се притекат на помощ, гората оживя и се извъртя към тях. Антон сграбчи якия копач Викка, за да му попречи да се метне сред клоните. Виковете и писъците на двете жертви вече бяха стихнали, чуваха се само звуци от разкъсване на плът, хищните растения се тъпчеха лакомо. Антон се огледа и установи, че останалите са избягали. Не можеше да понесе мисълта, че трябва да изостави по такъв начин Хаска и Силка, но си даваше ясна сметка, че няма с какво да им помогне. С свити сърца ужасените бежанци побързаха да напуснат термалния район и отново потънаха в мрака на Марата. Бяха останали само шестима. 21. Риндакет. След седмица полет двата кораба с бежанци от студената мъртва крена стигнаха околностите на системата Релекер. Ринда се радваше, че въпреки всички премеждия духът им остава висок. В началото слънцето им бе унищожено от хидрогите, след като звездните му пламъци бяха напълно задушени по време на битката с фероите. След това планетата потъна в дълбок мраз, моретата, континентите, атмосферата. И накрая, докато се измъкваха от умиращата система, бежанците бяха нападнати от група мародерстващи бойни кълба. Но стотината колонисти бяха оцелели и ето че най-сетне приближаваха безопасно място и това ги караше да се чувстват облегчени и щастливи. Ринда се радваше, че им е помогнала. Губернатор Пекар едва ли ще ги посрещне с разтворени обятия, подхвърли да Евлин Лотце, който седеше до Ринда в каютата на ненаситно любопитство. Ах, тази мърморана! Доколкото я познавам, няма нещо на този свят, което да я зарадва. Само че нищо не може да направи, когато и се изтърсим на прага, нали?
Линда се подсмихна доволно, като си представи ядосаното изражение на пекар. Кой знае? Може пък да се почувства виновна, задето предния път ти отказа. Вторият кораб, Сляпа вяра, се носеше успоредно с тях в космоса. Беше натъпкан извън възможностите си с колонисти, заемаха не само складовете и хангарите, но и коридорите на всички нива. Но след като бяха видали с очите си как тяхната планета се превръща в гигантска снежна топка, бежанците нямаха нищо против неудобствата на кораба. Линда протегна ръка към пулта. Любопитство лети като пчела с завързана на гърба тухла. Съмнявам се някога да е бил толкова натоварен, не че не ми се е случвало да го пълня догоре с стока. И едва ли ще можеш да се отървеш от клиентела, капитан Кет. Това, което направи, е достойно да влезе в легендите, рече Дайвлин. Нямам нищо против ти да извлечеш полза от това. Предпочитам моето име да остане в сянка. Е, Дайвлин, не мисли, че съм жадна за цялата слава. Ами че ти си истински герой. Аз съм специалист по скритите подробности. Славата само ще попречи на работата ми. Линда продължаваше да се усмихва. Той очевидно бе притеснен от благодарността, с която го засипваха, но Линда си помисли, че не може да не му е приятно. Беше го виждала да разговаря с колонистите и знаеше, че ужасно държи на тях. Хладната резервираност бе просто добре отрепетирана роля. На борда на малък кораб с привършващо гориво Дайвлин бе успял да стигне до Релекер, където безуспешно се бе опитал да убеди губернатор Пекар да помогне в спасителната операция. Въпреки молбите му само Линда и Брансън Робъртс, попрякор Бибоб, бяха отлетели за крена. Сега, когато двата претъпкани кораба приближаваха космодрума на Релекер, местното правителство ги посрещаше с хладен ентусиазъм. Навъсеният офицер от диспетчерската кула им нареди да попълнят специален формуляр и да изчакат разрешение, преди да доставят толкова много неустановени емигранти. Но Линда игнорира мрачния му тон и отвърна жизнерадостно. Благодаря за помощта. Ще се видим след няколко минути. Губернатор Джейн. Пекари антуражът и от чиновници и помощници се завтекоха първи към мястото, където се приземиха любопитство и вяра. Линда, която излезе първа, вдигна радостно ръце, сякаш ги беше посрещнал духов оркестър. После отвори товарния люк и махна на бежанците от крена да излизат. Усмихнати мъже и жени заслизаха по рампата, наслаждаваха се на слънцето и на свежия въздух. Едни се тупаха радостно по раменете, други танцуваха, уловени за ръце. Бяха си цяла тълпа и Линда направо се зачуди как корабът е успял да побере толкова много хора. Струваше и се направо невероятно. До нея застана губернатор Пекар. Не можете да оставите всички тези хора тук, капитан Кет. Не разполагаме нито с припаси, нито с жилища, за да ги поемем. Колонията ни без това едва оцелява. Ще направите каквото ви е по силите, губернаторе. Дайвлин пристъпи до Линда и срещна строгия поглед на Пекар. Това е не само ваш чисто човешки дълг, но и задължение, определено от Ханзейската харта, която е подписана и от вашата колония. Джейн Пекар бе 50-ина годишна, но опитите й да изглежда по-млада бяха довели до обратен резултат. Изрусената й коса изглеждаше по-скоро като перука, а прекаленият загар бе явно изкуствен. Очите й бяха сапфирено сини, козметични лещи. А когато се мръщеше, устата й се превръщаше в грозна резка. Тя с изумление наблюдаваше бликащите от двата кораба бежанци. Бибоб се приближи откъм Сляпа вяра, прегърна Линда и я притисна към себе си. Любимият и бивш съпруг изглеждаше поизмършавял, но въпреки това и бе приятно да се опира на рамото му. Тя го прегърна през кръста и едва не го събори. Уф, бях изгубил надежда, че някога ще подишам свеж въздух, изпъшка той. Вонята на кораба скоро щеше да стане нетърпима. Както и следва да се очаква, когато прекарваш изплашени и изпотени хорица. Бибоб изгледа губернаторката и антуража й. Наредихте ли да осигурят душ за всички? Аз също бих се поизкъпал. Не се и съмнявам. Линда се обърка към Пекар и повиши глас. Не очакваме от вас да направите чудеса. Като за начало, достатъчно ще е да получим топла храна. Пекар не сваляше ядосен поглед от колонистите. А те продължаваха да прииждат. Още четирима изтощени мъже и жени се показаха от Сляпа вяра. Можем да осигурим съвсем примитивни условия за преживяване, измърмори тя. Ще ви дам един час да се поразтъпчете и освежите. А след това ви искам и тримата в моя кабинет.
Трябва да зная кога най-рано можете да откарате тези нещастници на някоя друга планета, която е в състояние да ги поеме. Линда бе започнала с упреци срещу неотзивчивата губернаторка на Релекер и от тогава отношенията им само се влошаваха. Преди месец двамата с Бибоб бяха пристигнали на бившата планета курорт, по път на спирка при доставката на тежки съоръжения и миньорски машини за новите колонии, на изоставените кликиски светове. И веднага щом чуха призива за помощ на Дейвлин, разтовариха скъпите инструменти, за да освободят място за бежанците. Преди да отлетят към Крена, сърдитата губернаторка бе поискала да заплатят солидна сума за непозволено складиране, но Линда категорично отказа. Пекар пък нареди товарът да бъде конфискуван, въпреки че беше безполезен на Релекер. В отговор Линда я заплаши да прекрати доставката на припаси за отдалечената колония, докато не е върнат товара. Неприятна и безсмислена разпра. И ето че сега се намираха в чакалнята пред кабинета на Пекар и очевидно предстоеше нова караница. Дейвлин не беше с тях. Беше обещал, че ще дойде на време за срещата, но за сега нямаше и следа от него. А също и от губернаторката. Все се надявах, че ще прояви малко повече разбиране, оплака се Линда. Крена е най-близката колония до Релекер. Хидрогите биха могли да ударят и тук, също както са го направили там. Ако бойните кълба са наблизо, кой може да каже какъв ще е следващият им ход? А толкова много колонисти разчитат на нас и на редовните ни снабдителни полети, каза Бибоб. Спасяването на колонистите от Крена вече ни забави предостатъчно. Трябва незабавно да си получим товара. Надявам се да проумее, че поведението е абсолютно безсмислено. И да ни позволи да продължим. Сякаш по предварителна уговорка, Дейвлин пристъпи в чакалнята в мига, в който Пекар ги покани в кабинета. По неизвестна причина губернаторката се беше преоблякла. От двете и страни се бяха настанили помощниците й. Ханзейската харта недвусмислено подчертава, че е наш човешки дълг да окажем помощ, призна Пекар. Но искам да бъда откровена, тези хора не могат да останат тук. Нямаме нито достатъчно храна, нито условия да поддържаме толкова голяма популация. Ще трябва да ги откарате някъде другаде. Бихме го направили с радост, отвърна с усмивка Линда. И съм сигурна, че щом ви опознаят, бежанците от Крена ще мислят по същия начин. Въпросът е как да ги натоварим всичките. Губернаторката се намръщи. Както ги бяхте натоварили досега. Какво пречи да го повторите? Но това е невъзможно. Възрази Бибоб. И без това летяхме до тук опасно претоварени. Направихме го, защото трябваше да действаме спешно. Не бих искал да опитвам отново. Освен това ме чакат важни доставки за новите колонии, а не мога да взема едновременно и товара, и бежанците. Ако не отлетя скоро, може да изгубим още колонисти на други неуредени светове, които са в далеч по-тежко положение от вашето. Съжаляваме, че ви причинихме тези неприятности. Бившата планета курорт бе разчитала на богати летовници и заедно с тях на доставки на луксозни стоки от далечни светове. Преди хидрокското ембарго върху звездното гориво почти не им се бе налагало да произвеждат сами каквото и да било и ето че сега разглезените обитатели не знаеха как да се справят с трудните условия. Предлагам да ги откараме на земята, обади се тихо Дейвлин. Ще говоря лично с председателя на Ханзата и сигурно ще уредя нещо. Освен това ще го информирам за нежеланието на Релекер да окаже помощ. Линда опря лакти на бюрото на губернаторката. Любопитство може да качи спокойно една трета от колонистите, но полетът ще е бавен. Вяра няма дори тези възможности. Това ще забави. Не е необходимо, прекъсна я Дейвлин. Релекер разполага с друг кораб, идеален за случая. Погледна Пекари между двамата преминаха невидими искри. Току-що пробих защитата на компютрите ви, ваше превъзходителство. Изглежда, че когато преди няколко седмици съм ви поискал кораб за спасителни операции, сте ме излъгали, че нямате. Напротив, разполагате с напълно функциониращ транспортен съд с достатъчно гориво, за да стигне до земята. Той изпука с пръсти, звукът бе като изстрел в тишината на кабинета. Отказахте да ми предоставите този кораб, макар да сте знали, че оцеляването на цяла колония е заложено на карта. Пекар се размърда смутено в креслото. Изкуственият титен не беше достатъчно тъмен, за да скрие червенината. Господин Лотце, неразрешеният достъп в компютърните системи е наказуем.
Бибоп подскочи. По дяволите! Има ли сте кораб? Голям кораб? Той е особено важен за нашите планове. А сега е важен за нашите, прекъсна я Дейвлин. Конфискувам го от името на председателя Венцеслас. Въпреки, че едва ли ще може да натовари всички колонисти, ще вземе тези, които не успее да качи на борда си капитан Кет. Това ще позволи на капитан Робъртс да отлети с недоставения товар и да помогне на другите колонии. Предполагам, че снаряжението е било грижливо прибрано в складовете. Бъдете така добра да се разпоредите незабавно да го натоварят на кораба. Не мога да разреша подобно нещо, възрази губернаторката. Не ви моля. Можете да изпратите жалба до Теранския Ханзейски съюз, но въпреки това смятам да взема кораба. Пекар изглеждаше, сякаш ще се пръсне. Местеше бавно поглед по лицата им и малко приличаше на ракетна насочваща система. Дейвлин очевидно я плашеше, очевидно не беше сигурна докъде се простират пълномощията и връзките му. Накрая се предаде с въздишка. Просто за да се отърва от всички тези хора, съгласна съм. В края на краищата само ще спечелим. Но очаквам от господин Лотце да върне кораба. Когато приключим с него, обеща Дейвлин и се изправи с доволна усмивка. Е, аз тръгвам. Надявам се, че ще успея да натоваря поне 2/3 от пътниците. Честно казано, с радост напускам тази колония. Линда сложи ръка на рамото на Бибоп. Аз ще остана тук още един ден, за да помогна на капитан Робъртс да натовари сляпа вяра и да проветря любопитство. После също потеглям. 22. Орликовиц. Орли вече не можеше да понася миризмата на изгоряло и смърт. Искаше и се по-бързо да се отправят към равнините, далече от почернелия белег, останал от унищожената колония. Но Стайнман държеше да прерови лично пепелищата за полезни предмети. Тъй като бе по-силен от нея, можеше да вдига гради и метални парчета, които тя не бе успяла да отмести. Нямам представа какво става там горе в Ханзата, защо земните въоръжени сили или кликийски роботи ще искат да унищожат цяла колония, а и не съм сигурен дали някога ще дойдат да ни потърсят. Нищо чудно да сме единствените оцелели в целия спирален ръкав. Ако с това се опитваш да ми вдъхнеш кураж, да знаеш, че си на погрешен път. Той си свали раницата и започна да прибира вътре находките си, лекарства, инструменти, дрехи. Орли си бе направила малка лопата, за да му помага. Отне им 2 дена усърден труд. Всеки път, когато затваряше очи, за да заспи, Орли виждаше блясъците на ужасяващата атака, експлозиите, унищожаването на предавателната кула, където работеше баща й. Най-сетне Стайнман я поведе надалеч от почернелите руини, към вътрешността на покритата с жилава трева равнина. Сред хръсталаците търчаха дребни космати гризачи, плетяха дълги тунели, свързани в лабиринти. През първите дни, след като бе пристигнала през транспортала на Корибус, докато се разхождаше из прерията, Орли бе уловила малък гризар. Макар че не се отличаваше с особена интелигентност, съществото, приличаше на издуд заек, изглежда, изпитваше удоволствие да го прегръщат и галят и баща и позволи да го задържи. Щом видяха любимеца на Орли, останалите момичета в колонията също поискаха да си имат такива животинчета. А сега всички те бяха мъртви, баща й, гризарът, момичетата. Стайнман, който проправяше път стоягата през треволяците, изведнъж подскочи изплашено, от един шубрак се подаде огромно плоско чудовище и се насочи към тях. Стайнман замахна стоягата и я стовари върху гърба на ракоподобния хищник, който нададе пронизителен писък и се шмугна в тревата. Стреснати малки гризари се разбягаха изпод краката им. Пълзуни! Проклети гадини! Ще ти отхапят крака, ако не внимаваш! Орли успя да разгледа съществото само за миг. Имаше цилиндрично тяло и къси яки крака. Преброи 5 блестящи очички около нещо, което оприличи на лице. Челюстите му бяха яки, издадени, явно предназначени да разкъсват плът. Стайнман продължи да крачи през тревата. Един добър шут е достатъчен да ги убеди, че не си заслужава усилието. Ами ако някой ни нападне, докато спим? О, едва ли, хлапе. Изглежда, предпочитат козинявите гадинки. И наистина, от време на време иззад зелената стена Орли чуваше тупкащи стъпки, последвани от писъците на уловените гризари. Лагерът ми не е далеч. Хъв махна нехайно към хоризонта. Нямаше никакъв начин Орли да определи още колко дълго ще вървят. Ти всъщност защо избяга толкова далече от всички?
Той я изгледа, сякаш отговорът беше очевиден. Мразя теснотията. Е, сега поне ти е достатъчно широко. Тя не можа да прикрие горчилката в гласа си. Може би тъкмо това бе искал този странен старец още от самото начало, цяла планета само за него. Само че сега бе получил и нея в добавка. Докато си проправяха път през гъстата трева, подплашиха два гризара, те побягнаха и единият се озова право в лапите на голям ракоподобен пълзун и записка отчаяно, щом хищникът го стисна с ръките си челюсти. Без да се замисли, Орли изтича натам и извика. Я да го оставиш на мира. Изрита пълзуна. Той побягна, но не пропусна да изсъска ядосано. Дано съм ти струшила тъпата глава. Кресна тя след него. Доста си храбра, отбеляза Стайнман. Козинестият гризар беше мъртъв, въпреки че още потръпваше, зъбите на хищника бяха разкъсали коремчето му. Закъснях, въздъхна Орли и чак сега осъзна какво е направила. И какво можеше да й се случи. Млъкна оплашено. Стайнман вдигна животинчето, огледа го и го закачи на колана си. Приличаше на трапер. Орли се окукори. Какво си намислил? Веждите му се повдигнаха. Ами намислил съм да го изям, хлапе. Надявам се да му измисля подходяща рецепта. По залез слънце вече бяха в лагера. Орли седеше, обгърнала коленете си с ръце, а старецът подклаждаше огъня и приказваше. Още щом попаднах на Корибус, разбрах, че планетата е ужасно подходяща за колонизиране. Трябваше ми местенце, където да намеря мир и покой, но нямах нищо против останалите да си потърсят щастието тук. Инак кой знае каква съдба ги очакваше. Приказваше на тази тема вече цял час. Говориш доста за човек, който иска да е сам, отбеляза Орли, загледана в пламъците. Няма нищо лошо в това да побъбри човек. Старецът грабна един камък и го запокити в храстите. Махай се. Чу се шум от пълзящото ловище, отдалечаваше се. Стайнман извади парчета месо, вероятно от гризар, и ги наниза на една пръчка. Може да ти се стори малко жилаво, но като свикнеш, ще видиш, че е вкусно. Стомахът на Орли се сви мъчително. Месото зацвърча на огъня. Доста по-вкусни са, ако ги одеря предния ден и ги закача да позасъхнат. Обаче половината изчезват, нещо ми ги краде. Е, наоколо е пълно с гризари. Въпреки че от мисълта да яде гризар все още и призляваше, устата и сама се напълни с слюнка от миризмата на печеното. Имах си едно гризарче. Умря при атаката, проплака. Все още не беше докоснала месото. Съжалявам, хлапе. Ако имах да ти предложа нещо друго. Тя извади дременските гъби. Не са особено вкусни, но може да подобрят вкуса на месото. Откъде ги имаш? Попита очудено Стайнман. С баща ми живеехме на Дремен, преди да дойдем тук. А сега? Намерих ги в останките от нашата къща. Той разкъса единия плик и подуши подозрително гъбите. Не са нещо особено, доколкото мога да преценя. Но пък и ние не сме в положение да избираме. С гъбите и месото от гризар се получи нещо като празнична вечеря и Орли почувства, че настроението й се поуправя. Още с първите хапки осъзна колко е била гладна. Нахвърли се лакомо на сочното месо, разкъсваше го с зъби и с пръсти. Гъбите, изглежда, бяха поели част от мазнината. Скоро се спусна мрак и гризачите отново зашумяха из тревата. Преди да заспят, Орли изсвири няколко свои мелодии на синтезатора, тъжни като мислите и спомените й. Остави на пръстите си сами да я водят по клавишите. По някое време вдигна глава и видя, че Стайнман седи, притвори очи. По бузите на стареца се стичаха сълзи. Орли продължи да свири. 23. Де, дори след като роботите отведоха де, надалече от клането на безпомощни хора на Корибус, кошмарите му не приключиха. Малкото компи не разполагаше с достатъчно богат речник, за да опише ужасите, на които бе подложено. След като кликиските роботи и предателските бойни компита отлетяха с петте отвлечени бойни кораба на земните въоръжени сили и оставиха зад себе си димящите останки на доскоро многообещаващата колония, черният насекомо подобен робот Сирикс втренчи червените си оптически сензори в ДД и каза доволно. Твоите човешки създатели не се задоволяват с световете, които вече са замърсили. Откакто откриха кликиската транспортална мрежа, те започнаха мащабна колонизаторска програма. Множат се като насекоми и щъкат през коридорите до светове, на времето населявани от нашите прародители.
Изправи се и се извиси над компито. Но ние ще ги спрем, както спряхме клики спреди много време. Защо? Опита се да възрази Деде. През последните два века хората показаха, че са в състояние да живеят мирно с кликиските роботи. Защо трябва да се обръщате срещу тях? Това е най-важната част от нашия общ план. Трябва да изтрием това биологично петно и да освободим заробените с програми компита като теб. Ти не разбираш компитата. Вярно, не напълно. Но се опитваме да наваксаме недостига на информация. Роботът се извърна и тръгна към вратата. От особено значение е час по-скоро да открием начин да освободим нашите примитивни събратия компита от човешките окови. Даде знак на Деде да го последва. За тази цел ще трябва да извършим някои експерименти, за да установим как да стане това. Роботът отведе Деде в лабораторията, разположена в доскорошния лазарет на Дредноута. Сега тук бяха инсталирани сложни компютъризирани прибори и инструменти. От стените стърчаха дебели кабели, на пода имаше метални стативи и манипулаторни ръце, свързани с кабелите и инструментите. 17 компита лежаха върху експерименталните маси, в различни стадии на разглобяване. Помещението приличаше на зала за изтезания. Деде бе виждал и друг път подобни сцени, в кликиската лаборатория за роботи. Но тази тук бе още по-страшна. Какво правите? Опитваме се да разберем. Компитата бяха от най-различни модели, слушатели, приятели, гувернантки, работници. Полимерните им екзоскелети бяха демонтирани, подобната на кожа тъкан под тях бе разрязана, за да освободи достъп до жиците, програмните блокове, командните елементи и биологичните ролки. Едно от компитата бе прикачено към вертикална метална колона и се тресеше неудържимо. Овалните му оптични сензори святкаха и премигваха, но кабелите под говорната му кутия бяха прекъснати и от устата му излизаше само беззвучен писък. Дори две отбойните компита бяха сред опитните образци, разчленени, за да се анализират програмите им. Разполагаме с доста разнообразни компита от нашите кораби и от нападенията, обясни си Рикс. Това са необходими жертви. Искаш да кажеш, че им дарявате свободата, като ги унищожавате, рече Деде. Една малка част ще трябва да заплати цената за свободата на останалите. Ако не друго, поне повече няма да са безволеви слуги на своите човешки господари. Три кликиски робота обикаляха между опитните образци, прекъсваха връзките и сравняваха сигналите на командните модули. Едното бойно компи неочаквано се надигна, седна на масата и се заозърта объркано. Роботите се приближиха към него и го натиснаха да легне. Бойните компита са особено важни, тъй като програмата им е заложена много дълбоко в централните модули. Доброволната саможертва на нашия другар Джоракс, който позволи да бъде разглобен, за да могат човешките учени да копират технологията ни, ще се окаже удачна инвестиция. Успяхме да изолираме значителна част от ограничителната програма на компитата. Скоро ще се научим да дезактивираме тези блокове и тогава всички компита ще бъдат свободни. Роботът спря за миг. Всичко това го правим и заради теб. Неспособен да отговори, Деде само въртеше сензори на всички страни. Последвай ме към стартовата площадка, нареди си Рикс. Двамата с теб заминаваме на друго място. Деде не искаше да отива никъде, но от друга страна не гореше от желание и да остава. Си Рикс продължи с обясненията. Повечето от нашите развъдници са вече разкопани. Трябва да се активират само още няколко скривалища с хибернирани кликиски роботи. Сега, след като броят ни отново нарасна, сме готови да нанесем окончателен удар. Телескопичните му крака се местеха с глух тропот по пода. Влязоха в един хангар, където ги очакваше транспортен кораб. Разполагаме с карта на всички важни човешки обекти и в момента координираме атаката си, продължи си Рикс. И тъй като от известно време бойните компита са на въоръжение в почти всички кораби на земните въоръжени сили, е достатъчно само да пратим сигнал, за да прекършим гръбнака на хората с едно решително движение. Компито и кликиският робот спряха пред странния ъгловат кораб. Сензорите на Сирикс блестяха като пламъци на огнедишащ дракон. След всичко казано, Деде, навярно вече разбираш защо ускорихме усилията си за дезактивиране на твоята човешка програма. Когато постигнем целта си и унищожим биологичните, ще освободим всички компита като теб. А след това, Деде, ти ще си ни благодарен.
Сирикс заповяда на компито да се качи на кораба, затвори люка и се настани на контролния пулт. След секунди се отдалечиха от отвлечените земни бойни кораби и се насочиха към едно от последните скривалища на кликийски роботи. 24. Адарзан Нехе, щом влезе в командното ядро на флагмана, побърканият губернатор почна да координира усилията на сподвижниците си. Макар че Заннехе вече се беше предал, за да спаси екипажа си, телохранителките на Русаха продължаваха да го държат за заложник, опрели в него острите си кристални ножове. Броните им бяха опръскани с кръв, алени петна засъхваха по оръжията им и всичко това напомняше на Заннехе за убитите заложници в хангара. Компаньонките не сваляха от него стъклените си очи, сякаш той бе постоянен извор на заплаха. Заннехе се надяваше да се окажат прави, веднага щом успееше да измисли някакъв план. Рано или късно щеше да му хрумне някоя идея. Веднъж Адар Коринехе му бе казал, сагата ни учи, че войната рядко се печели с единична победа. По-важна е общата стратегия. Предишният Адар често бе мъмрил офицерите от Слънчевия флот за липсата им на въображение и за това, че се придържат към рутинни методи, приети в Илдирийската армия преди хиляди години. Какво ли щеше да си помисли за него неговият наставник, ако знаеше, че е допуснал да стане заложник в собствения си команден пункт? Заннехе си даваше сметка, че трябва да потърси съвсем нестандартно решение, ако иска да се справи с ситуацията. Тази война бе различна от всички, в които бе участвала империята. Изпитаните стратегии и методи нямаше да свършат работа. Веднага щом бунтовниците установиха контрол над 46-те бойни кораба, от повърхността на Хирилка заприиждаха нови попълнения войници. Заннехе не преставаше да се очудва на големия брой последователи на Русаха. След убийството на Периха губернаторът на Хирилка навярно бе обърнал цялото население на планетата в своята вяра. През следващите два дни капитаните на всички кораби бяха докарани на флагмана. Здраво завързан, за да не може дори да помръдне, Заннехе бе принуден да наблюдава как губернаторът ги кара да поемат големи дози шаинг, от който те губеха ориентация, връзките им с тизма отслабваха и ставаха податливи на външно влияние. Веднага щом наркотикът постигнеше пълен ефект, помощниците на Русаха го отнасяха с какавиден и амутрон в едно малко помещение, където после въвеждаха командирите, в групи от по петима. Малко след това, когато излизаха отвътре, Заннехе откриваше, че верните му офицери са се присъединили към този странен и неподлежащ на разумно обяснение бунт. Виждаш ли, всяка крачка ни носи нови успехи, похвали се Русаха на Адара. Това е неизбежно. Съветвам те да се съгласиш да се присъединиш към нас доброволно. Доброволно ли? Като моите офицери? Губернаторът на Хирилка издобузи. Ти имаш кръвно родство с мак императора и връзката ти с Тизма е много по-силна, но можеш да я промениш, стига да поискаш. Както направи Торха. Не искам да съм като Торха. Заннехе все още бе ядосан и засрамен от лесния начин, по който го бяха измамили. Убити заложници, между които Кулфаннехе и целият му екипаж, изгубен цял боен лайнер. Вината за всичко това бе само единствено негова. Ако се бе вслушал в подозренията си, ако им бе повярвал, нямаше да бъдат дадени толкова жертви. Вместо това сега Русаха държеше под свой контрол цялата манипула, а Адарът бе изгубил най-добрите си офицери, при това само за два дни. След това губернаторът започна да обработва екипажа. Настенен върху какавиден ятрон, той нареди. Дайте картина от хангара. Искам да видя докъде стигнаха хората ми с разтоварването на контейнерите с газ шаинг. На екрана се появиха компаньонките на Русаха и инженери от Хирилка, явно бяха започнали поредната си операция на борда на флагмана. Мускулести работници вдигаха тежки метални контейнери с шаинг, извлечен от ниалиите на Хирилка. Инженерите монтираха тръби и маркучи и свързваха контейнерите с вентилационната система, за да изпуснат наркотика, който потискаше връзката с Тизма, в целия кораб. Заннехе стисна юмруци. Да не си намислил да отровиш целия ми екипаж. Просто им отварям очите. Шаингът повдига болото, което им пречи да виждат реалността. Или може би им замъглява погледа, посочи Заннехе. Русаха не обърна внимание на подигравката, а нареди на помощниците си временно да изолират вентилационната система на мостика. Не е необходимо и ние да вдишваме шаинг. Инженерите в хангара вече си бяха сложили прозрачни маски.
Нима те е страх, че помощниците ти могат да вдишат наркотика? Очуди се Заннехе. Те бяха покръстени с негова помощ. Шаингът разхлабва връзката с Тизма и ми позволява да създам своя собствена мрежа. Щом ефектът му започне да отслабва, те вече са ми верни и не се налага да повтарям процедурата. Безцветният силен газ започна да се разпространява из всички отсеци на бойния кораб. Членовете на екипажа дори не подозираха това. Торха се свърза с тях от кораба, който преди бе командвал Кулфаннехе. Императоре, постигнах целите ни тук. Членовете на екипажа са освободени от завесата на иллюзията. Мислите им са отправени към вас. Чудесно, престолонаследник Торха. Русаха стисна облегалките на какавидения трон и преди да затвори очи, за да се съсредоточи, хвърли последен поглед на Заннехе. Сега ще ги откъсна от продажния мак император и ще ги изведа на правилния път към източника на светлината. Гледай как ще развържа възлите на Тизма, които душат нещастните юдирийци и ги карат да вярват в неистински неща. Ако има някакви неистини, рече Заннехе, аз и екипажът ми ги чуваме от теб. Губернаторът го дари с суха усмивка, отметна глава назад и затвори очи. Под действието на газа умовете на членовете на екипажа бяха станали достатъчно податливи за телепатично въздействие от страна на Русаха. Той се пресегна с невидимите си пипала, достигна до пределите на пленения кораб и докосна всички заложници. С огромната сила на волята си обезумелият губернатор променяше мислите им, изтриваше всичко, на което ги бяха учили, и ги превръщаше в свои верни поданици. Както вече бе направил с цялото население на Хирилка, Русаха ги впримчи в новата Тизм мрежа, която той самият бе изплел. Мрежата щеше да ги държи здраво дори след като преминеше ефектът на Шаинга. След като приключи, губернаторът засия от задоволство, въпреки че изглеждаше изморен. Държан на страна от тази телепатична борба, Заннехе не можа да долови какво е направил Чичо му, но усещаше как хората му се отдалечават от него, сякаш пропадат в бездънна яма. Връзката им с ума му ставаше все по-неясна и замъглена. Изгубена в бурята от покварени мисли. Изведнъж се почувства сам и изолиран. Опита се да запази самообладание и да скрие тревогата си, но не знаеше колко още ще може да понася всичко това. Въздъхна и насочи мислите си към великия Адар Коринехе и мага император. Ще издържа до тогава, докато е необходимо. Русаха му се усмихваше с доволна самоувереност. Сега те са мой, целият екипаж на двата бойни лайнера, както и командирите. Преминаха на моя страна веднага, щом им показах това, което доскоро бе скривано от тях. Сега мислят като мен и вярват във всичко, което им казвам. Един по един ще завзема и останалите лайнери. Колкото повече са последователите ми, толкова по-лесно се работи с Тизма. На мен не даде Шаинг. Заннехе, вирна брадичка. Да не се боиш, че съм твърде силен? Както вече казах, кръвното родство прави връзките ти с Тизма по-силни. За разлика от тях, ти ще трябва да започнеш да мислиш като мен по своя воля. И това ще стане, след като видиш какво правя и как го правя. Ще издържа до тогава, докато е необходимо. Повтаряше тези думи като мантра. Русаха въздъхна доволно и се облегна в какавидения трон. Извикайте компаньонките. Чака ни още работа. 25. Крал Питър, още щом видя зарадваното лице на кралицата при пристигането им на Юдира, Питър забрави всички свои грижи и дори омразата си към председателя, който стоеше до него. Гледаха изумено кристалните сгради, които хвърляха ослепителни разноцветни отражения. Въздухът на космодрума бе изпълнен с ухания, синтезирани за малко по-различни носови рецептори. Притиснала саксията с фиданката към гърдите си, Естара се обърна към Питър със светнало лице. Виждала съм великите световни дървета на Терок и дворцовия комплекс на Земята, но нищо не може да се сравни с това. Рейналд ми е разказвал неведнъж за посещенията си на Юдира. Вече имам съвсем различни критерии за чудесата на света. Питър се разсмя. Пратениците на мага император вече ги очакваха. Точно пред тях се издигаше великолепният призматичен палат, съставен от полусфери, елипсоиди, кули, тераси и извити мостове. Слънцата в небето сияеха като прожектори от всички посоки, излъчваха светлина в различни цветове и прогонваха всички сенки. Към тях се приближи неголяма група свещеници-философи, придружени от чиновници и благородници.
Красиви куртизанки с гладки лица и гъвкави тела, покрити с менящи се татуировки и намазани с светлоотразителен крем, стояха подредени като дарове. Базил се спусна по стълбичката на кораба покрай натруфените кралски гвардейци и сребърни барети. Дори не се огледа. Питър се зачуди дали председателят изобщо забелязва къде е, или е погълнат единствено от своите проблеми. Ала миг по-късно Базил видя дръвчето в ръцете на Естара и се навъси. Това пък откъде се взе? Подарък за мага император. Една от фиданките, които донесох от Терак. Преди председателят да даде воля на гневните думи, които клокочеха в гърлото му, Питър се намеси с фалшива усмивка. Базил, фиданките принадлежат на кралицата и тя може да прави с тях каквото си иска. Този подарък ще припомни на мага император за приятелството му с Рейналд. Помисли си за дипломатическата полза, която можем да извлечем. Базил се престори, че няма време за спорове, и кимна отсечено на юдирийския търговски министър. Аз съм председателят Венцеслас от Теранския Ханзейски съюз, придружаван от крал Питър и кралица Естара. Министърът отвърна с юдирийски поздрав, опря им рук в гърдите си и после вдигна ръце. За неудоволствие на Базил, изглежда, бе съсредоточил цялото си уважение върху крал Питър. За нас е голяма чест да приемем краля и кралицата на хората и техния придружител. Венцеслас трепна от тази очевидна проява на неуважение и кралят едва прикри усмивката си, улови Естара за ръка и двамата поеха напред. Кралицата притискаше саксията към гърдите си. Призматичният палат се издигаше върху хълм, от който извираха 7 потока, стичаха се надолу като спици на колело. В далечината се виждаха тълпи поклонници, които бавно се катереха по стълбите нагоре. Трябва ли да спазваме някакви церемониални правила, когато се обръщаме към мага император? Попита Естара. Търговският министър посочи поклонниците, които се миеха в 7-те потока. След приключване на задължителния ритуал всеки поклонник минаваше през водата и продължаваше нагоре по спираловидната стълба към цитаделата. Юдирийците показват уважението си по този начин, съгласно отколешни традиции и навици. Ние нямаме строги религиозни канони като хората, но въпреки това традициите ни са нещо, което вие бихте охарактеризирали като свети закони. Нито един от тези поклонници няма да има нищо против да ви направи път, колкото и отдалече да идва, за да може да се срещнете с мага император. Базил очевидно не харесваше насоката, в която поемаше разговорът, за него това посещение бе просто кратка политическа формалност. Забравяте, че крал Питър управлява Теранския Ханзейски съюз. Той е нашият еквивалент на мага император. Никой не може да се сравнява с мага император, отвърна с спокоен и твърд глас министърът. 26. Магът император Джораха, дори когато седеше под небесната сфера, върху която се проектираше величественото му лице, което бавно се въртеше сред облаци, Джораха знаеше, че не всичко в Илдирийската империя е идеално. Опитваше се да балансира с прекалено много заплахи, макар че хората вероятно не знаеха за нито една от тях. Искаше му се кралят и кралицата да бяха избрали друг момент, за да дойдат, не желаеше представители на Теранския съюз да видят разгарящите се пожарища на различни места из империята му. За щастие, тези хора не можеха да усещат тизма. Нямаше да доловят вибрациите и неспокойните чувства, на които бяха подложени всички юдирийци, и най-много той. Но се налагаше да ги посрещне, да разговаря с тях и да им вдъхне увереност. Може би дори да им даде надежда, че има някакъв начин за оцеляване. Облегна се назад, докато чакаше да преведат гостите през разноцветните кристални зали. Чувстваше се някак малък в какавидения си трон, на времето едва побирал огромното тяло на баща му. Кризи го разкъсваха отвътре, а Ладжораха си наложи спокойно изражение, за да прилича на образа високо горе. Човеците съвсем скоро щяха да дойдат. Усещане за растяща опасност се прокрадваше към него по безбройните нишки на тизма, наскорошната хидрокска атака срещу Хрелоро, постоянният извор на тревоги, който представляваше малкият екип на Марата, и най-лошо от всичко, убийството на сина му Периха и абсолютно невъобразимият бунт на Хирилка. Още невинни жертви продължаваха да измират там. Джораха ги улавяше като тътнежи в ума си, предавани от към манипулата на Адарзаннехе. Преди 2 дни това чувство го бе споходило за първи път, забило се бе в тялото му като нажежено желязо. Но сега тизмът мълчеше. Той знаеше,
че Занехе е жив, но нямаше представа какво е положението на Хирилка. Веднага щом го залява вълната от смърт, прогори го като силна киселина, той повика най-старшия командващ офицер в Слънчевия флот, Талонехе, и му нареди да прати 3 разузнавателни кораба. Онехе успя да ги изстреля едва тази сутрин с инструкции да поемат обратно веднага, щом научат какво е станало с бойните лайнери, Младар Занехе. След това Джораха заповяда на Талонехе да постави кохортата си кораби в родната система в бойна готовност. Бяха забелязани хидрокски кълба в околностите на тройната звезда, дори си императорът се опасяваше, че наскорошното разрушаване на Хрелоро може да не е последната хидрокска атака срещу юдирийска колония. Въпреки че разузнавателните кораби бяха пословични с бързината си, той не се надяваше да се върнат преди утре, дори в други ден. Не му оставаше друго, освен да чака. Беше наясно, че въпросът с Хирилка трябва да се разреши колкото се може по-бързо, за да може да се съсредоточи върху много по-важния проблем с хидрогите. Осираха вече летеше от добро. Не, рече си той, не всичко е идеално в моето владение. След 10 000 години мир Юдирийската империя се пукаше по шевовете и преживяваше едно от най-тежките си времена. И той отново съжали, че кралят е избрал точно този момент, за да се появи. Рояк бюрократи оповестиха влизането на ханзейските пратеници. Младият крал и кралицата не можеха да скрият радостта и смайването си, докато се приближаваха към пиедестала. На две крачки зад тях вървеше председателят на ханзата, с студено и навъсено изражение. Джораха се усмихна и се надигна да ги поздрави, не искаше гостите му да се досетят, че нещо не е наред. Късата му, но гъста брада се движеше като по свой ритъм. Той разпери ръце. Крал Питър от Теранския ханзейски съюз, за мен е радост и чест да ви приема. Ако ми позволите, ще отбележа, че не биваше да си правите труда да изминавате толкова дълъг път само за да ме видите. Базил пристъпи напред още преди кралят да заговори. Това е повече от визита на добра воля, императоре. В тези опасни времена тя е жизнено важна за военния съюз и приятелските връзки между хората и юдирийците. Съгласен съм. Отвърна малко притеснен от Джораха. Но аз говорех с краля. Базил едва скри обидата си. Можете да се обръщате направо към мен, мак императоре. Аз съм председателят Венцеслас. Ах, да, помня ви от предното посещение по време на Хидрокската война, когато посланикът на хидрогите уби предишния ви крал. Джораха погледна Питър с нескрита симпатия. Изобщо не можеше да разбере странната традиция, по която се сменяха човешките крале. Дали старият Фредерик бе баща на този, както Сайрок Хъбе негов баща? Реши, че ще е най-добре да отговори предпазливо. Крал Питър, моите съболезнования за загубата на вашия предшественик. Разбирам каква емоционална буря сте преживели. Питър кимна неловко и двамата с председателя се спогледаха. Бащата на Джораха бе смятал хората за безполезни, склонни към прояви на безсмислена агресия и разрушение същества. Вярно, недоразвитите човеци бяха прибързани, алчни, нечестни, но въпреки това бяха съюзници във войната срещу хидрогите. Каквото и да си бе мислил старият Сайрок Х, хората вероятно не бяха чак толкова безполезни. Можеха да бъдат истински другари по оръжие, вместо да са само пионки върху дъската. Джораха дори изпитваше известно състрадание към тях заради зелената жрица Нира, жената, която бе обичал истински. Премигна очудено, едва сега забелязал, че кралицата държи саксия с някакво растение и неволно и се залюбва. Спомни си младата красива Нира, също от Терок, и как се бе появила в тронната зала по сходен начин, с фиданка в ръце. Но сега онази фиданка бе изсъхнала, изгорена, унищожена от същия пожар, който вероятно бе убил и Нира. Само лъжи. Лъжите на баща ми. Пренебрегна ритуала и насочи вниманието си към кралицата. А вие сте стара, дъщеря на Терок. Тя се поклони, лъскавата и рокля прошумоля, след това протегна саксията. Ваше Величество, помните ли световните дървета от моя свят? Казаха ми, че другите тук са умрели. Той не откъсваше поглед от нея. Брат ви Рейналт ми беше приятел, а зелената жрица Ниракали ми бе особено близка. Когато най-сетне посетих Терок, се убедих с очите си, че чудесата на световната гора наистина съществуват. След което кимна и Азраха пристъпи напред, за да поеме подаръка. Джораха нареди да го поставят на подложката на трона му, за да може да се любува на деликатните му листенца.
Приемам с благодарност вашия подарък. Останалите дръвчета загинаха в огъня, но това ще ми напомня за отминали, по-приятни времена. В тъмните очи на Естара се четеше радост. Чудесно е, че си спомняте толкова много неща за нас. Джорахай се усмихна топло. Как би могъл да забрави, след като беше трогнат от зелената жрица и нейните разкази? Като престолонаследник, бе имал безброй любовници, беше станал баща на огромна челяд, беше се обвързал с различни юдирийски родове, но нито една от жените му не можеше да се сравнява с Нира. Кралицата изглеждаше малко смутена от втренчения му поглед. Протегна ръка към Питър и Джораха забеляза блясъка в очите й, който му подсказа, че двамата споделят истинска любов. Вероятно такава, каквато изпитваше той към Нира. Хидрогите нанесоха ужасни опустошения на Световната гора, тъжно каза Естара. Убиха и двамата ми братя. А сестрите ми сега са там и се опитват да помогнат. Дълбоко съжалявам. За много неща. Нови тайни, нови лъжливи истории. Хората знаеха само част от истината. Баща му беше задвижил многобройни планове, беше създал съюзи, които лесно можеха да доведат до унищожаването на земята и на стотиците и колонии. И като мак император, за Джораха първостепенен дълг бе да съхрани целостта на империята. Когато Осираха най-сетне му доведеше хидрогите, ако оцелееше в това премеждие, каква сделка щеше да е принуден да сключи с тях? Колко още жертви трябваше да понесат илдирийците? Дали и хората щеше да трябва да плащат? Той погледна Естара в очите. Не ни остава друго, освен да надживяваме трагедиите, но да сме готови за нови тежки загуби. Служителите се втурнаха напред, наредиха ниски маси и сложиха върху тях вази с цветя, други носеха музикални инструменти и разноцветни знаменца. От страничния вход влязоха артисти. Джораха ги погледна с надеждата поне за малко да се разсея от неприятностите. Добре поне, че кралят и кралицата възнамеряваха да отпътуват в други ден, призовани на земята от неотложни дела. Тогава отново щеше да се съсредоточи върху спасяването на империята. 27. Осираха. Системата Дорис се състоеше от три от седемте най-ярки слънца в илдирийското небе. Осираха много хареса тройната звезда, която не се виждаше от родната и планета Добро. Но докато корабът се приближаваше към центъра на империята, момичето не можеше да се отърве от мисълта, че тези слънца са обречени. Дорис бе съставена от бяла и жълта звезда и червено джудже, кръжащо около тях. Тази нестабилна небесна конфигурация отдавна бе прогонила всички по-големи планети от системата и бе оставила само мъглявина от дребни камъни. Малцина юдирийци имаха причина да летят към Дорис, освен на път за някое друго място. Сега пространството около жълтата звезда гъмжеше от хидрокски кълба и огнени топки на фероите. Ако се съдеше по протуберансите и тъмните петна на слънчевата повърхност, титаничната битка вече бе нанесла смъртоносни поражения на звездата. Едно от седемте слънца на Юдира бе обречено да умре. Тревога! Извика удруха на пилота. Пратете съобщение на мага император за това, което става тук. Наближиха Дорис и Осираха застана до чичо си при наблюдателния прозорец. Не знаеше какво би могъл да направи магът император срещу бедствие с подобни размери. Гледаше с блеснали очи рояците извънземни кораби, впримчени в изполинска и неразбираема битка, в която бойно поле бе самата материя на Вселената. Пламъци пронизваха кипящата фотосфера, следвани от ослепителната армада елипсоидни кораби на фероите, които се блъскаха право в хилядите диамантени кълба. Осираха стисна и умручета. Каквито и лъжи дай бе казал Чичуй, картината беше смайваща и незабравима. Как би могла дори цялата юдирийска империя да се справи с нещо подобно? Какво може да ги спре да се разпрострат към останалите юдирийски звезди? Попита тя изплашено. Само ти, отвърна Чичуй лаконично. Задачата на Осираха бе да отиде при хидрогите и да използва специалните си телепатични умения, за да общува с тези неразбираеми същества и да ги убеди да преговарят с мага император. С изключение на предателските кликиски роботи никой друг досега не бе успял да общува с съществата от дълбините на звездите. Усетил колебанието й, удруха я погледна. В теб е кулминацията на стотици поколения. Безброй наши сънародници са се жертвали, за да бъде създадена личност с твоя потенциал. Не бива да ги разочароваш. Нито пък мен. Стисна я за рамото и я дари с бащинска усмивка, убеден, че тя ще направи всичко за него.
Винаги се бе отнасял с нея добре. Но не и с онези нещастни човешки пленници. Тя му обърна гръб, завладяна от противоречиви чувства за действителните му мотиви. Преди майка й да й разкрие истината, Осираха винаги се бе старала да накара този човек да се гордее с нея. Преди. Погледна умиращата звезда, битката на гигантски чуждоземни кораби, изблиците на оръжията, наподобяващи слънчеви протуберанси и невероятните взривове от ледени вълни. Отговорът й беше спокоен, независимо от чувствата й. Няма да ви разочаровам. 28. Тасия Тамблин, земното правителство възнамеряваше да превърне Ларо, този пресъхнал свят, някога център на кликиската цивилизация, в нещо повече от обикновен военнопленнически лагер. Трите транспортни кораба, натоварени с пленени скитници, кацнаха до кликиските руини и Тасия огледа потъмнелите камъни и фантастичните порутени останки от нещо, преди безчет години било кипяща от живот столица. Не е точно галактическата райска градина, но поне не е и пъкълът. Скитниците са се оправили и на доста по-неприятни места. Да, господарке Тасия Тамблин, отвърна Вече ми разказахте историята на първите преселения на клановете. По-скоро общо известни факти, отколкото мои спомени. За мен няма значение. Тасия вече бе разгледала не особено подробната карта на селището на Ларо. Още докато се спускаха, забеляза нови постройки и изкопи, беше разчистена просторна площадка, за да могат да кацат корабите на земните въоръжени сили, вътре системните совалки и редовните снабдителни съдове. Близо до космодрума се издигаше новата база на ЗВС-тата, чиято цел очевидно бе да охранява военнопленниците от ураганово депо и рандево. Както и следваше да се предполага, базата напомняше купчета от детска игра, готови модули, докарани и сглобени на място. Не такъв ред цареше в селището на свободните заселници, въпреки че и там бяха използвани полуготови конструкции. Доброволците, приели предложението на Ханзата за свободна земя и безплатна помощ, бяха пристигнали тук през кликиските портали, за да започнат живота си отначало. Но ето че сега им предстоеше да съжителстват с затворници. Първата група скитници от ураганово депо бяха вдигнали собствен лагер в покрайнините на колонията. Привидно временно селище, лагерът на скитниците, състоящ се от палатки и навеси, приличаше на панаир. Гербове, знамена на кланове и цветни завеси обозначаваха местата, където се бяха разположили отделните родове, макар и да бяха в плен. А ето, че сега тя водеше още по-голяма група, за да се присъедини към първата. Докато разтоварваха военнопленниците, Тасия остана на мостика. Нямаше охрана, нито строги правила, заповедта й бе просто да ги пуснат на планетата. На Ларо не съществуваха огради, нито вечерен час, но те са излишни, след като не можеш да избягаш никъде. Ядосани и разтревожени, новопристигналите се скупчиха под розово лилавото небе на Ларо, не смееха да се отдалечат от металните кораби и зачакаха някой да им каже какво да правят. Тасия не можеше да отлага повече. Изпъна униформата си и слезе долу за да се обърне към групата. Дължеше им го, както и на себе си. Трябваше да ги погледне в очите. Дори ако това изобщо не й се нравеше. Адмирал Уилисия бе предупредила да не се сближава с пленниците. Не искам да те намерят с прерязано гърло само защото скитниците подлагат на съмнение изборът и в живота. Те не са такива, възрази Тасия, но по-скоро подтиквана от надеждата. Живееше отделена от клановете от 8 години, откакто бе постъпила в земните въоръжени сили. Като се мъчеше да прикрие неспокойствието си, тя излезе на площадката. Тълпата се извърна към нея. С късо подстриганата си коса и стегнатата си униформа Тасия не се отличаваше от останалите офицери. Едва ли някой щеше да познае, че е израсла сред скитниците, а и тя нямаше никакво намерение да се издава сама. Въпреки че на корабите бяха раздали на пленниците работни комбинезони, повечето от тях продължаваха да носят парцаливите си дрехи с бродирани знаци на клановете върху джобовете. Тасия не можеше да ги вини. Затворниците се оглеждаха объркано. Един обаче, Тасия позна Крим Тайлар от старите сбирки на клановете, все току хвърляше погледи към нея, сякаш се опитваше да си спомни нещо. За миг вниманието му привлече и Тасия го гледаше мълчаливо, но нямаше никакво намерение да се издава сама. Приличаш ми на Тамблиновите, изхънка той. Тасия Тамблин, дъщеря на Брам. Така си и мислех. Тайлар се намръщи.
Отиде при ЗВС-тата, след като разрушиха синята небесна мина. Отидох при тях, за да се бия с хидрогите. Да бе, виждам. Той я погледна подигравателно. Какво ли ще кажат за това чичовците ти? Сигурно ужасно ще се гордеят. Сарказмът му я засегна дълбоко, но тя дори не трепна. Не съм имала възможност да се срещна с тях. Пък едва ли ще ми дадат отпуска, за да посещавам селище на скитниците. А може и да го направят. След като монтират на кораба ти едно хубавичко проследяващо устройство, ти ли ги насочи към ураганово депо, рандеву и нашите парници? Очите й блеснаха ядно. Никога не бих направила такова нещо. Марлачан се изправи до мъжа си. Ти участва ли в нападението срещу рандеву? Беше ли на някой от корабите, които атакуваха хренни? Не одобрявам провежданата политика и не съм участвала в нито една от акциите срещу скитниците. Моите преки началници ме отстраниха от командването. Приех това назначение, за да мога да помогна на пленниците. Това е най-доброто, което мога да направя. Крин Тайлар подсмъркна. Е, би могла и да отмъкнеш кораб и да избягаш. Всеки скитник знае как да го направи. И тогава как бих помогнала на всички тук? Как ще се бия с хидрогите? Надявам се все някога голямата гъска да осъзнае грешката си. Да бе, след като ни изтребят до крак. Останалите пленници бяха започнали да роптаят. Таси я размърда рамене и повиши глас. Аз не съм ваш враг. Ще се опитам да направя всичко по силите си, за да не изпитвате лишения тук, на Ларо. Зная, че искам прекалено много, но ако познавате баща ми, братята ми и чичовците ми, ще ми дадете шанс. Не, че имаме друга възможност, де, отвърна Тайлар и погледна многозначително униформата и пагоните й. Ще се постарая да бъдете настанени заедно с другите скитници. Ще бъдете в безопасност, докато тази бъркотия не се разреши. Надявам се да приключи скоро. Няма да приключи скоро, възрази Марла. Не и след като ЗВС-тата ни стъпкаха по този начин. Рандеву и ураганово депо бяха разрушени, клановете се пръснаха из спиралния ръкав. Никой дори не знае къде е говорителката. Тасия не знаеше какво да отговори. Накрая се обърна към компито си. Погрижи се тези хора да бъдат настанени в казармите или в лагера, което предпочитат. Да, господарке Тасия. Ще ги отведа и ще изслушам желанията им. Първата група местни затворници вече идваше да посрещне новопристигналите. Добре, че слънцето грееше право в очите на Тасия и тя не можеше да види презрителните погледи, които й хвърляха.